Глава 25. Вишневият плащ. Коко нас не се бе излъгал. Дамата, която бе спряла човека с вишневия плащ, наистина бе наварската кралица. Колкото се отнася до кавалера с вишневия плащ, читателят сигурно вече е отгатнал, че той беше не друг, а храбрият Дюмуй. Познавайки наварската кралица, младият хугенот разбра, че има някакво недоразумение, но не се реши да каже нищо от страх Маргьорит да не извика и така да го издаде. Затова предпочете да влезе в покоите й, а там да я постави пред свършен факт и да каже на хубавата си водачка: мълчание за мълчание, ваше величество. Действително Маргьорит бе уловила нежно ръката на този, когато в полумрака бе взела за ламол, и навеждайки се на духото му, бе прошепнала на латински: «Сола съм, интроито, царис симе, звезда, звезда сама съм, влезте, мили лад». Б. Пере. Дюмуй, без да отговори, се остави тя да го води. Но щом вратата се затвори зад него и се озоваха в преддверието, по-добре осветено от стълбата, Маргьорит разбра, че пред нея не стои ламол. И тя извика точно както се бе страхувал предпазливият хугенот, но за щастие той нямаше вече от какво да се страхува. «Господин Дюмуй», каза тя, като отстъпи крачка назад. «Аз съм, ваше величество, и умолявам ви да ме оставите да продължа пътя си, без да казвате нищо никому за моето присъствие в Лувъра». «О, господин Дюмуй», повтори Маргьорит, «излъгах се». «Да», каза Дюмуй, «разбирам. Ваше величество ме е помислила за наварския крал. Аз имам същия ръст, същото бяло перо и мнозина, които без съмнение искат да ме поласкаят, ми казват, че имам същата походка». Маргьорит изгледа втренчено Дюмуй. «Знаете ли латински, господин Дюмуй?» запита тя. «Знаех някога, но го забравих». Маргьорит се усмихна. «Господин Дюмуй, можете да бъдете сигурен в моята дискретност. Понеже ми се струва, че зная името на лицето, което търсите в Лувъра, предлагам ви услугите си да ви заведа в безопасност при него». «Простете, ваше величество», каза Дюмуй, «но струва ми се, че вие се лъжете и всъщност нямате никаква представа». «Как?» извика Маргьорит, «нима не търсите наварския крал?» «Уви, ваше величество», каза Дюмуй, «с голямо съжаление трябва да ви помоля да скриете моето присъствие в Лувъра главно от негово величество краля, вашия съпруг». «Слушайте, господин Дюмуй», каза изненадана Маргьорит, «досега аз ви мислех за един от най-твърдите водачи на хугенотите, за един от най-верните привърженици на краля, моя мъж. Нима съм се лъгала?» «Не, ваше величество, защото до тази сутрин аз бях всичко, което току-що казахте». «И защо сте се променили след тази сутрин?» «Ваше величество, поклони се Дюмуй, благоволете да ми спестите отговора и ми окажете милостта да приемете моите почитания». Из дълбоко уважение, но твърдо Дюмуй се насочи към вратата, през която бе влязъл. Маргьорит го спря. «И все пак, господине», каза тя, «ако се осмеля да ви поискам обяснение, може да се вярва на думата ми, нали?» «Господарке», отговори Дюмуй, «аз съм длъжен да мълча и това задължение е твърде сериозно, щом не съм ви отговорил досега». «Но, господине, ваше величество може да ме погуби, но няма да ме принуди да предам новите си приятели». «А старите ви приятели, господине, нима те нямат права над вас?» «Тези, които са останали верни, да. Но тези, които са ни напуснали не само нас, но и себе си, не». Маргьорит, замислена и неспокойна, се канеше да отговори с нов въпрос, но Жион внезапно се втурна в стаята. «Наварският крал», извика тя. «Откъде идва?» «От тайния коридор. Изведете господина от другата врата». «Невъзможно, ваше величество, не чувате ли?» «Чука ли се?» «Да, на вратата, през която искате да изведа господина». «Кой чука?» «Не зная. Идете да видите и се върнете веднага». «Ваше величество», намеси се Дюмуй, «ще се осмеля да забележа, че ако наварският крал ме види в този час с този костюм в Лувъра, аз съм загубен». Маргьорит улови Дюмуй за ръка и го поведе към прословутия будуар. «Влезте тук, господине, тук ще бъдете по-добре скрити дори в по-голяма безопасност, отколкото в собствената си къща», каза Маргьорит, «защото можете да разчитате на думата ми». Дюмуй се вмъкна бързо в будуара и едва вратата се затвори зад него, когато Анри влезе. Този път Маргьорит не беше смутена и нямаше защо да се преструва. Тя беше мрачна и любовта беше на стотици левги далеч от мисълта й.
Колкото се отнася до Анри, той влезе с тази дребна въмнителност, която дори в напълно безопасни моменти му помагаше да забелязва и най-малките подробности. Обстоятелствата, в които се намираше, бяха направили от него още по-внимателен наблюдател. Затова той забеляза на часа мрачното лице на кралицата. «Заета ли бяхте, Ваше Величество?» запита Анри. «Аз ли?» «Да. Мечтаех». «И имате право. За мечтеността ви прилича. Аз също мечтаех, но противно на вас, която търсите самота, дойдох нарочно, за да споделя мечтите си». Маргьорит се поклони и посочвайки му едно кресло, седна самата тя на абаносов стол, украсен с резба, изящен, но солиден. Между двамата съпрузи настъпи за миг мълчание. После, прекъсвайки го, пръв Анри каза. «Спомних си, Ваше Величество, че моите мечти за бъдещето имаха тази обща точка с вашите, че разделени като съпрузи, ние и двамата бихме желали да обединим щастливата си звезда». «Това е вярно, Ваше Величество». «Мисля, добре разбрах, че във всички планове, които бих могъл да имам за нашия общ възход, вие ми бяхте казали, че във ваше лице ще намеря не само вярна, но и активна съюзница». «Да, господарю, и аз искам само едно. По-скоро да преминете към дело и да ми дадете възможност да премина и аз». «Много съм щастлив, че мислите така, кралице, и надявам се, нито за минута не сте се съмнявали, че съм изоставил плана, замислен в същия ден, когато благодарение на вашата смела намеса животът ми бе спасен. Ваше Величество, аз мисля, че безгрижието ви е само маска и вярвам не само в предсказанията на астролозите, но също така и във вашия ум». «Какво бихте казали, кралице, ако някой осуетеше плановете ни и заплашеше и вас, и мен с жалко съществуване?» «Ще кажа, че съм готова да се боря заедно с вас, тайно или явно, все едно срещу кого». «Кралице, продължи Анри, нали можете по всяко време да влизате при вашия брат Херцог де Алансон? Вие се ползвате с неговото доверие и той е силно привързан към вас. Смея ли да ви помоля да узнаете дали в този момент той не се съвещава тайно с някого?» Маргьорит потрепера и запита. «С кого, господарю?» «С Дюмуи». «Защо?» запита Маргьорит, като сподави вълнението си. «Защото, ако той е там, кралице, с Богом на всички ваши проекти или поне на моите». «Ваше Величество, говорете тихо», каза Маргьорит, правейки му едновременно знак с очи и с устни и посочвайки с пръст будуара. «О», каза Анри, «пак ли има някой там? Наистина в този будуар има толкова често гости, че вашата стая става негостоприемна». Маргьорит се усмихна. «Пак ли господин Дюламол?» запита Анри. «Не, Ваше Величество, този път господин Дюмуи». «Той ли?» извика Анри с изненада, примесена с радост. «Значи, не е при Херцог де Алансон. О, доведете го, моля ви се, искам да му говоря». Маргьорит изтича към будуара, отвори го и улавяйки Дюмуи за ръка, го отведе без предисловия при наварския крал. «Ах, Ваше Величество», каза младият хугенот с упрек, по-скоро тъжен, отколкото горчив, «значи, вие ме предавате въпреки обещанието си? Това не е хубаво от ваша страна. Какво бихте казали, ако аз си отмъстя, като кажа?» «Вие няма да си отмъщавате, Дюмуи», прекъсна го Анри, стискайки му ръка, «или поне не преди да ме изслушате. Ваше Величество», продължи Анри, обръщайки се към кралицата, «погрижете се, моля ви се, никой да не ни чува». Едва изрекал тези думи, Жион се втурна изплашена и прошепна нещо на ухото на Маргьорит. Тя скочи от стола си. Докато тичаше към преддверието с Жион, Анри, без да се безпокои защо бе излязла от стаята, погледна под леглото, зад леглото, повдигна завесите и почука с пръсти по стените. Колкото се отнася до Дюмуи, разтревожен от всичките тези предпазни мерки, той най-напред провери дали шпагата му лесно се вади от ножницата. Маргьорит, щом излезе от спалнята, се спусна в преддверието, където се озова лице с лице с Ламол, който въпреки молбите на Жион искаше на всяка цена да влезе при кралицата. Коконас седеше зад него, готов да го тласне напред или да го подкрепи в отстъплението му. «Ах, вие ли сте, господин Дюламол?» възкликна кралицата. «Какво ви се е случило, защо сте така блед, защо треперите?» «Ваше Величество», каза Жион, «господин Дюламол чукаше така силно на вратата, че въпреки вашите заповеди бях принудена да му отворя». «Каква е тази работа?» запита строго кралицата. «Истина ли е това, което ми казват, господин Дюламол?»
Ваше Величество, исках да ви предупредя, че един чужденец, един непознат, може би крадец, се е вмъкнал при вас с моя плащ и моята шапка. Вие сте луд, господине, каза Маргьорит. Защото вашият плащ е на раменете ви. И нека Бог ми прости, но струва ми се, че виждам вашата шапка на главата ви, макар че говорите с кралица. О, простете ми, ваше величество, простете, извика Ламол и бързо свали шапката си. Бог ми е свидетел, че не е от неуважение към вас. Но от липса на доверие, нали? Каза кралицата. Какво да правя? Извика Ламол. Един мъж идва у ваше величество, промъква се под моята дреха, а може би и под моето име. Един мъж. Каза Маргьорит, стискайки нежно ръката на клетия влюбен, един мъж. Вие сте твърде скромен, господин Дю Ламол, погледнете през процепа на завесата и ще видите двама мъже. И Маргьорит действително открехна кадифената завеса, извезена с злато, и Ламол позна Анари, който разговаряше с човека с вишневия плащ. Коконас, любопитен, като че ли се отнасяше до него, погледна също и позна Дюмуи. Двамата приятели останаха изумени. Сега, след като се успокоихте или поне се надявам, че е така, каза Маргьорит, застанете до вратата на моите покои на живот и смърт, скъпи Ламол, не пускайте никого да влиза. Ако някой се зададе дори на площадката, веднага предупреждавайте. Ламол, кротък и послушен като дете, излезе, споглеждайки се с Коконас, и двамата застанаха отвън, без още да са се опомнили. Дюмуй! Възкликна Коконас. Анари! Прошепна Ламол. Дюмуи с твоя вишнев плащ, с твоето бяло перо, размахващ ръка като теб. Чудна работа. Но щом не е любов, сигурно е заговор. Ах, дявол да го вземе, ето че се забъркахме в политиката, каза Коконас ядосано. За щастие, струва ми се, че херцогиня Дюневер не е замесена в тази история. Маргьорит се върна в стаята и седна до двамата събеседници. Тя беше излязла само за минута и добре бе използвала времето си. Жион на пост при тайния вход и двамата благородници, часовой пред главния, и създаваха пълна сигурност. Кралице, каза Анари, мислите ли, че има някаква опасност да ни подслушват и да ни чуят какво говорим? Ваше Величество, отговори Маргьорит, тази стая е тапицирана и има двойна ламперия, така че съвършено унищожава звука. Разчитам на вас, усмихна се Анари. После се обърна към Дюмо и тихо, сякаш въпреки уверенията на Маргьорит страховете му не се бяха разпръснали. Кажете, Дюмо и, какво търсите тук? Тук ли? Запита Дюмо и. Да, тук, в тази стая. Той нищо не е търсил, каза Маргьорит, аз го вмъкнах. Значи, сте знаели? Бях отгатнала всичко. Както виждате, Дюмуй, лесно е да се отгатне. Господин Дюмуй, продължи Маргьорит, беше с херцог Франсуа в стаята на двама от неговите придворни. Нали виждате, Дюмуй, повтори Анари, всичко се знае. Вярно, каза Дюмуй. Сигурен бях, продължи Анари, че херцог де Алансон ви е пипнал. Ваша е грешката, господарю. Защо отблъснахте така упорито предложението ми? Вие сте отказали. Извика Маргьорит. Значи, моето предчувствие е било основателно. Кралице, поклати глава Анари, и ти, мой храбри Дюмуй, вие ме разсмивате с вашите възклицания. Какво искате? Един човек влиза при мен, говори ми за престол, за бунт, за размирици на мен, Анари, владетел, когато търпят само защото е свел смирено чело. Хугенот, пощаден при условие, че играе ролята на католик. И искат да приема тези предложения, направени ми в стая без тапицировка и без двойна ламперия? 300 дяволи, вие сте или деца, или безумци? Но, ваше величество, не биваше да ме оставяте без надежда, можехте, ако не да ми кажете нещо, то поне да ми дадете някакъв знак, да направите някакъв жест. Какво ви каза моят шурей, Дюмуй? Запита Анари. О, господарю, това вече не е моя тайна. Боже мой! Поде Анари малко нетърпеливо, че има работа с човек, който толкова зле разбира думите му. Не ви питам какви предложения ви е направил той, питам ви само дали е подслушвал, дали е чул. Той е подслушвал, ваше величество, и беше чул. Той е подслушвал и е чул. Вие сам го казвате, Дюмуй. Жалък конспиратор сте вие. Ако бях казал дори една дума, вие щяхте да бъдете загубен, защото аз не знаех, но се съмнявах до някъде, че той е там и ако не той, то някой друг, херцог де Анжо например, Шарл IX Римско или кралицата майка.
Вие не познавате стените на Лувъра, Дю Мюй. За тях е създадена поговорката, че и стените имат уши. И аз да говоря, познавайки тези стени. Хайде, хайде, Дю Мюй, изглежда, нямате високо мнение за ума на наварския крал. И се очудвам, че му предлагате корона, щом мнението ви за него не е по-високо. Но, ваше величество, възрази Дю Мюй, не можехте ли, макар и отказвайки се от короната, да ми направите поне един знак? Тогава аз нямаше да се отчая и нямаше да смятам всичко за загубено. 300 дяволи! Извика Анри. Ако е подслушвал, не можеше ли и да вижда? И не пропада ли човек от един знак, както и от една дума? Вижте, Дю Мюй, продължи кралят, като се огледа, дори в този час така близо до вас, че думите ми остават само между трима ни, аз пак се страхувам някой да не ме чуе, като ви казвам, Дю Мюй, повтори ми предложенията си. Но, господарю, възкликна Дю Мюй отчаяно, сега съм обвързан с херцог де Алансон. Маргьорит плесна ядосано с хубавите си ръце. Значи, вече е късно? Напротив, прошепна Анри. Разберете, че именно в това проличава Божията рука. Не се отказвай, Дю Мюй, защото в херцог Франсуа е нашето спасение. Мислиш ли, че наварският крал може да запази главите ви? Напротив, нещастнико. Заради мен ще ви избият всички до последния човек при най-малкото подозрение. Но френски принц, това е друго. Събери доказателства, Дю Мюй. Подсигури се. Но какъвто си наивен, сигурно си се обвързал в момент на възбуда и само думата му ти е била достатъчна. О, господарю, аз бях така отчаян, че ни изоставихте, повярвайте ми, че сам се хвърлих в ръцете на херцога, освен това се страхувах, че съм предаден, защото той знаеше нашата тайна. Сега ти знаеш неговата тайна, Дю Мюй, и всичко зависи само от теб. Какво желая той? Да стане наварски крал? Обещай му короната. Какво иска? Да напусне двора? Осигури му средства да избяга. Работи за него, Дю Мюй, като че ли работиш за мен. Използвай го за щит, за да посрещне всички удари, които са отправени срещу нас. Когато се наложи да бяга, ще избягаме двамата. Когато се наложи да се сражаваме и да царуваме, ще царувам само аз. И не се доверявайте на херцога, каза Маргьорит. Той е потаен и проницателен. Ненавистта и приятелството му са безразлични. Винаги е готов да се отнася и приятелите си като с неприятели и с неприятелите като с приятели. Значи, каза Анри, той ви чака, така ли е, Дю Мюй? Да, ваше величество. Къде? В стаята на двама свои благородници. В колко часа? Преди полунощ. Още няма 11 часа, каза Анри. Не сте закъснели. Вървете, Дю Мюй. Имаме ли вашата дума, господине? Запита Маргьорит. Моля ви се, кралице, каза Анри, който умееше да проявява доверие към разни хора при различни случаи. С господин Дю Мюй този въпрос изобщо не се поставя. Имате право, господарю, отговори младият човек. Но ми е нужна вашата дума, защото трябва да я предам на водачите на нашата партия. Вие не сте станали истински католик, нали? Анри свира мене. И не се отказвате от наварското кралство. Не се отказвам от никое кралство, Дю Мюй. Само че си запазвам правото да избера най-хубавото. С други думи, което ще подхожда най-много и на мен, и на вас. Ами ако междувременно ваше величество бъде задържан, обещава ли нищо да не разкрие? Дори ако кралската неприкосновеност бъде накърнена с изтезания? Дю Мюй, кълна се в Бога. Само още една дума, господарю, как ще ви виждам? Още утре ще имате ключ от моята стая и ще влизате колкото пъти ви е необходимо и когато ви е угодно. За вашето присъствие в Лувъра ще отговаря херцог де Алансон. А сега идете при него по малката стълба, аз ще ви водя. През това време кралицата ще покани тук един вишнев плащ, като вашия, който преди малко беше в преддверието. Не бива да се разграничават двата, не бива да се знае, че вие сте двойник, нали, Дю Мюй? Нали, ваше величество? Анри произнесе последните си думи, като се смееше и гледаше Маргьорит. Да, каза тя, без да се смущава, защото в края на краищата господин Дю Ламол е на служба при брат ми. Е, добре, постарайте се да го спечелите за нас, ваше величество, каза Анри напълно сериозно. Не жалете нито злато, нито обещания. Поставям всичките си съкровища на негово разположение.
тогава, каза Маргьорит, усмихвайки се подобно на жените на Бокачо, щом това е вашето желание, ще направя всичко, което е по силите ми. Добре, добре, кралице. А вие, Дюмуй, върнете се при херцога и с неговите камъни по неговата глава. Глава 26. Маргарита, докато се водеше този разговор, Ламол и Коконас стояха на пост. Ламол, малко тъжен, Коконас малко неспокоен. Това се дължеше на факта, че Ламол бе имал време да размисли, а Коконас му бе помогнал като по чудо. Какво мислиш ти за всичко това, приятелю? Бе запитал Ламол Коконас. Мисля, отговори пиемонтецът, че тук се крие някаква дворцова интрига. И ако ти се отдаде случай, склонен ли си да играеш роля в тази интрига? Драги приятелю, отговори Коконас, слушай внимателно какво ще ти кажа и се постарай да извлечеш поука. Във всичките тези интриги и кралски машинации ние не можем, пък и не трябва да се намесваме освен като сенки. Там, където наварският крал ще остави парче от своето перо, а херцог де Алансон парче от плаща си, ние ще сложим на карта живота си. Кралицата ти е хвърлила око и ти си се запалил. Нищо по-хубаво от това. Губи си ума по любов, скъпи приятелю, но не го губи за политика. Това беше мъдър съвет. Ламол го изслуша тъжно като човек, който съзнава, че поставен между разума и безумието, ще избере безумието. Аз не съм се запалил, Анибал, аз обичам кралицата. И за щастие или за нещастие я обичам от цялото си сърце. Това е безумие, ще кажеш ти, съгласен съм. Аз съм безумец. Но ти, Коконас, си мъдър. И не трябва да страдаш поради моите глупости и да споделяш моята нещастна съдба. Върви при нашия господар и не се излагай. Коконас помисли за момент, после вдигна глава и каза. Драги приятелю, това, което казваш, е съвършено вярно. Ти си влюбен, постъпвай като влюбен. Аз съм амбициозен и мисля, че животът струва повече от една женска целувка. Не бих отишъл да рискувам живота си, без да поставя условия. Постарай се и ти, бедни Медор, да поставиш условия. И след тези думи Коконас протегна ръка на Ламол и се отдалечи, като размени последен поглед и усмивка с своя приятел. Бяха минали близо 10 минути, след като той напусна поста, когато вратата се отвори, Маргьорит се подаде предпазливо, улови Ламол за ръка без нито дума, привлече го в дъното на покоите си и затвори сама всички врати грижливо, което показваше, че предстоящият разговор ще бъде важен. После тя се спря, седна на абаносовия стол и привличайки Ламол до себе си, улови двете му ръце. Сега, когато сме сами, каза тя, да си поговорим сериозно, мой искрени приятелю. Сериозно ли, кралице? Запита Ламол. Или любовно? Това повече ли ви харесва? В любовта, особено в любовта на една кралица, може да има сериозни неща. Да поговорим. Тогава за тези сериозни неща, но при условие, че ваше величество няма да се сърди за несериозните неща, които ще й кажа. Ще се сърдя само на едно нещо, Ламол, ако ме наричате ваше величество или кралице. За вас, скъпи мои, аз съм само Маргьорит. Да, Маргьорит. Да, Маргарита. Да, моя перла, каза младият човек, като просто изпиваше с поглед кралицата. Ето така е добре, каза Маргьорит. Значи, вие ревнувате, мои красиви рицарю? О, думо помрачение! Хубава работа! До лудост, Маргьорит! И от кого, кажете? От всичко. И по-точно. Първо от краля. Мисля, че след всичко, което сте видели и чули, можете да бъдете напълно спокоен. От Дюмуй, когато видях тази сутрин за първи път и когато намирам тази вечер така близък с вас. От господин Дюмуй ли? Да. И какво ви кара да се съмнявате в господин Дюмуй? Слушайте. Аз го познах по фигурата, по цвета на косите, по някаква инстинктивна ненавист към него. Тази сутрин той беше при херцог де Алансон. Е, и какво общо има това с мен? Херцог де Алансон е ваш брат. Казват, че вие го обичате много. Вие сте му доверили някакво въжделение на сърцето си, а той според дворцовите привички е изпълнил желанието ви, като ви е изпратил господин Дюмуй. Дали да бъда щастлив, че кралят се случи тук едновременно с него, не знам, но във всеки случай, ваше величество, бъдете откровена с мен. По липса на друго чувство любов като моята има право да иска в замяна откровеност. Вижте, аз съм в краката ви.
Ако чувството ви към мен е било само мигновена прищявка, аз ви връщам думата, вашето обещание, вашата любов, връщам благоволението на херцог де Алансон и се отказвам от службата си при него, ще загина при обсадата на Ла Рошел, ако не умра от любов, преди да стигна там. Маргьорит слуша с усмивка пленителните му думи, радвайки се на тази вълнуваща сцена, после наведе хубавото си замечтано лице над неговите горещи ръце и прошепна. Обичате ли ме? О, кралице, повече от живота, повече от спасението на душата ми, повече от всичко, но вие не ме обичате? Бедни безумецо. Да, ваше величество, извика Ламол, все още в краката й. Аз ви казах, че съм безумец. Значи, най-важното нещо за вас е вашата любов, скъпи Ламол. Само тя, единствено тя, ваше величество. Е, добре, така да бъде. Нека останалото е само допълнение. Вие ме обичате и искате да живеете край мен, нали? Моята единствена молитва към Бога е да не ме разделя никога от вас. Е, добре, вие няма да ме напуснете. Аз имам нужда от вас, Ламол. Имате нужда от мен. Слънцето има нужда от светулката. Ако ви кажа, че ви обичам, ще ми бъдете ли напълно предан? Не съм ли вече, ваше величество, и то изцяло? Да, но, нека Бог ми прости, вие все още се съмнявате. О, аз греша, аз съм неблагодарник или както ви казах и както сама казахте, безумец. Но защо господин Дюмуи беше при вас тази вечер? Защо го видях тази сутрин у херцог де Алансон? Защо този вишнев плащ, това бяло перо? Това старание да подражава моята походка? Ах, ваше величество, не вас подозирам аз, а вашия брат. Нещастник, каза Маргьорит, нещастник, който мисли, че херцог Франсуа е толкова любезен, че ще изпрати един обожател при сестра си. Безумец, който уж ревнува, а не е отгатнал. Знаете ли вие, Ламол, че херцог де Алансон още утре би ви убил със собствената си шпага, ако разбере, че сте тук тази вечер в краката ми и че вместо да ви изгоня, аз ви казвам, останете на мястото си, Ламол, защото аз ви обичам, мой хубав рицарю, чувате ли, обичам ви. Повтарям ви, той би ви убил. Велики Боже! Възкликна Ламол, като залитна и погледна ужасено Маргьорит. Нима е възможно. Всичко е възможно, приятелю, в наше време и в този двор. А сега само една дума. Не заради мен господин Дюмуи е наметнал вашия плащ и е скрил лицето си под вашата шапка, идвайки в Лувъра. Направил го е за херцог де Алансон. Но аз го доведох тук, защото го помислих за вас. Той знае нашата тайна, Ламол, затова трябва да внимаваме с него. Предпочитам да го убия, каза Ламол, така ще бъде много по-кратко и по-сигурно. Аз, мой храбри рицарю, предпочитам той да живее и вие да знаете всичко, защото животът му не само е важен за нас, но и необходим. Слушайте и претеглете добре думите си, преди да ми отговорите. Обичате ли ме достатъчно, Ламол, за да се зарадвате, ако аз стана истинска кралица, т.е. владетелка на истинско кралство? Уви, ваше величество, аз ви обичам много и желая всичко, което вие желаете. Дори това желание да бъде нещастието на моя живот. Е, добре, искате ли да ми помогнете да осъществя това свое желание, което ще ви направи още по-щастлив? О, аз ще ви загубя, ваше величество! Извика Ламол, като скри лице в ръцете си. Нищо подобно, напротив, вместо да бъдете пръв между моите служители, вие ще станете пръв между моите поданици, това е всичко. О, не корист! Не амбиция, ваше величество! Не опетнявайте сама чувството, което изпитвам към вас. Преданост, само преданост. Благородна душа, каза Маргьорит, е, добре, аз приемам вашата преданост и ще се умея да я оценя. И тя му протегна двете си ръце, които Ламол покри с целувки. Е, какво ще кажете? Запита тя. Ще кажа да, отговори Ламол, да, Маргьорит. Започвам да разбирам този таен план, за който бях чувал да се говори сред хугенотите преди Вартоломеевата нощ. Този план, за осъществяването на който бях извикан в Париж, както и мнозина други, много по-достойни от мен. Вие горите от желание за действително наварско кралство, което да замести фиктивното. Крала Мари ви подтиква към това. Дюмо и заговорничи с вас, нали? Но какво общо има с цялата работа херцог де Алансон? Къде ще се намери престол за него? Не го виждам. Или херцог де Алансон е така силно?
привързан към вас, че ви подпомага във всичко, без да иска нищо в замяна на опасността, на която се излага. Херцогът, скъпи приятелю, заговорничи изключително за своя сметка. Да го оставим да се заблуждава. Неговият живот е залог за нашия. Но аз, който съм на служба при него, мога ли да му изменя? Да му измените. С какво? Какво ви е доверил той? Не ви ли измами, като даде на дю му и вашия плащ и вашата шапка, за да проникне при него? Казвате, че сте на служба при херцога. А не бяхте ли при мен, скъпи рицарю, преди да отидете при него? Доказал ли ви е той своето приятелство така силно, както аз съм ви доказала любовта си? Ламол се изправи блед, като поразен от мълния. О, прошепна той, Коко Нас имаше право. Интригата ме заплита в мрежите си. Тя ще ме удуши. Е, запита Маргьорит. Ето мой отговор. Твърдят и аз чух на другия край на Франция, където вашето име, мълвата за вашата всепризната красота докоснаха сърцето ми като смътен купнеж по непознатото, говорят, че вие сте обичали неведнъж и вашата любов винаги е била гибелна за мъжа, когато обичате. И че смъртта, навярно от ревност, почти винаги ви е отнемала любимите. Ламол. Не ме прекъсвайте, моя Маргарита, любима. Говорят също така, че вие пазите в златни кутии сърцата на тези верни приятели и че от време на време тъжните им останки извикват у вас скръбен спомен, благочестив поглед. Вие въздишате, моя кралице, вашите очи се прибулват. Значи, това е истина. Е, добре, нека аз бъда най-обичаният и най-щастливият любимец. На другите вие сте пронизали сърцето и пазите сърцата им. За мен вие правите повече, излагате главата ми. Е, добре, Маргьорит, закълнете ми се пред Божия образ, който ми спаси живота точно тук, закълнете се, че ако умра за вас, както ми предсказва едно мрачно предчувствие, закълнете ми се, че ще запазите главата, след като палачът я отдели от тялото ми, за да притискате от време на време устните си до нея. Закълнете се, Маргьорит, и обещанието за тази награда от моята кралица ще ме направи ням, предател и подлец при нужда, с други думи, напълно преден, какъвто трябва да бъде вашият любим и вашият съучастник. О, злокобно безумие, мое скъпо сърце! Възкликна Маргьорит. О, съдбоносна мисъл, моя нежна любов! Закълнете се! Да се закълна! Да, върху това сребърно ковчеже с кръст отгоре. Закълнете се! Добре, каза Маргьорит, ако, да не дава Господ, твоите мрачни предчувствия се сбъднат, мой хубав рицарю, кълна ти се над този кръст, че ти ще бъдеш до мен жив или мъртъв, докато живея аз самата, и ако не успея да те спася от гибелта, в която се хвърляш заради мен, само заради мен, зная това, ще дам поне на твоята бедна душа утехата, която искаш и която ще си заслужил. Още една дума, Маргьорит. Сега вече мога да умра, защото съм спокоен, но мога и да живея. Можем да успеем. Наварският крал може да стане истински крал и вие истинска кралица. Тогава кралят ще ви отведе, този обет ще се наруши и ние ще се разделим. Маргьорит, скъпа Маргьорит, любима моя, вие успяхте с една дума да ме успокоите за смъртта ми, успокойте ме сега с една дума за живота ми. Не се бой от нищо, аз съм твоя тяло ми духом. Извика Маргьорит, протягайки отново ръка над сребърния кръст. Ако замина, ти ще ме последваш. Ако кралят откаже да те вземе, и аз няма да замина. Но вие няма да смеете да му се противопоставите. Любими мой Хиацинт, каза Маргьорит, ти не познаваш Анри. В този момент той мечтае само за едно, да стане крал. И за това свое желание би пожертвувал всичко, което притежава, и с още по-голяма охота онова, което не притежава. С Богом! Ваше Величество, усмихна се Ламол, нима ме отпращате. Вече е късно, каза Маргьорит. Наистина, но къде да отида? Господин Дюмуи е в моята стая с херцог де Алансон. Ах, вярно, каза Маргьорит с възхитителна усмивка, всъщност аз и без това имам да ви разказвам още много неща за този заговор. От тази нощ Ламол стана много повече от обикновен фаворит и можеше да носи гордо главата, на която жива или мъртва бе обещано такова прекрасно бъдеще. И все пак от време на време тежки мисли скланяха челото му, страните му бледнееха и мрачно размишление дълбаеше бръзда между веждите на младежа, толкова безгрижен някога, толкова щастлив сега. Глава 27. Божията ръка. Анри бе казал на баронеса Дюсов на раздяла. Легнете си, Шарлот.
Престорете се на сериозно болна и под никакъв предлог утре през целия ден не приемайте никого. Шарлот се подчини, без да разбере причината, която бе накарала краля да й поръча подобно нещо. Но тя започваше да свиква с странностите на Анри, както биха казали днес, или с неговите прищевки, както се казваше тогава. Впрочем тя знаеше, че Анри крие в сърцето си тайни, които не казва на никого, в ума си проекти, които се страхуваше да разкрие дори в сънищата си. Така че тя се подчиняваше на всичките му желания, сигурна, че дори най-странните му хрумвания имат смисъл. Същата вечер тя се оплака на Дариол, че чувства силна тежест в главата, придружена с замайване. Анри бе поръчал така да каже. На другия ден се престори, че иска да стане, но едва докоснала с крак пода, се оплака от обща слабост и отново си легна. Това неразположение, за което Анри бе вече съобщил на херцог де Алансон, бе първата новина, занесена на Катерина, когато тя запита най-невъзмутимо защо баронеса Дюсов не присъствува както обикновено при нейното ставане. Болна е, отговори херцогиня Дюлорен. Болна, повтори Катерина, без нито един мускул на лицето и да издаде, че се интересува от отговора. Превземки на ленивка. Не, ваше величество, каза херцогинята. Тя се оплаква от силно главоболие и слабост, която и пречи да стане. Катерина не отговори нищо. Не, несъмнено, за да прикрие радостта си, се обърна към прозореца и виждайки Енари, който прекосяваше двора след разговора с Дюмуи, стана, за да го разгледа по-добре, и подтиквана от съвестта, която избоява незабелязано дори в най-закоравелите сърца, каза на капитана на гвардията си. Не ви ли се струва, че моят син Енари тази сутрин е по-блед, отколкото обикновено? Нищо такова нямаше. Енари беше много неспокоен духом, но съвсем здрав тялом. Малко по малко придворните, които обикновено присъстваха при ставането на кралицата, се оттеглиха. Останаха само 3-4, по-близки от другите. Катерина нетърпеливо ги освободи под предлог, че иска да бъде сама. Щом и последният благородник излезе, тя затвори вратата, приближи се до един таен шкаф, скрит в стените на стаята й, отвори плъзгащата се врата в дървената ламперия и измъкна оттам една книга, чието измачкани страници издаваха честата употреба. Тя постави книгата на масата, отвори я, облакати се и зачете. Точно така, прошепна тя. Главоболие, обща слабост, болки в очите, възпаление на непцето. До сега се говори само за главоболие и за слабост. Другите симптоми няма да закъснеят. И тя продължи. После възпалението обхваща гърлото, разпростира се към стомаха, обхваща сърцето в огнен обръч и пръсва мозъка като мълния. Тя препрочете пасажа тихо. След това продължи полугласно. Треска, 6 часа. Общо възпаление, 12 часа. Гангрена, 12 часа. Агония, 6 часа. Всичко 36 часа. Сега да предположим, че абсорбирането е по-бавно. Вместо 36 часа, ще имаме 40 и дори 48 часа. Да, 48 са достатъчни. Но защо Анри е още на кръка? Може би, защото е мъж, защото е здрав, а може би е пил нещо, след като я е целунал и е изтрил устните си, след като е пил. Катерина чакаше с нетърпение часа за вечеря. Анри вечеряше всеки ден на масата на краля. Той дойде, оплака се на свой ред от остри болки в главата, не яде никак и се оттегли веднага след вечерята, казвайки, че не е мигнал миналата нощ и сега страшно му се спи. Катерина се заслуша в колебливите стъпки на Анри и изпрати да го проследят. Съобщиха й, че наварският крал е тръгнал към стаята на баронеса Дюсов. Анри, каза си тя, ще завърши тази вечер смъртоносното дело, което някаква нещастна случайност може би е оставила недовършено. Наварският крал действително отиде при баронеса Дюсов, но само за да й каже да продължи да играе ролята си. На другия ден той не излезе от стаята си цялата сутрин, не се яви и на вечерята при краля. Баронеса Дюсов, казваха, отивала от зле към по-зле и мълвата за болестта на Анри, разпространена от самата Катерина, се носеше като едно от тези предчувствия, на които никой не си обяснява причината, но които се усещат във въздуха. Катерина тържествуваше. Още предната сутрин тя бе отдалечила Амброаз Паре, пращайки го при един свой любим камериер, болен в Сен-Жермен. Така че баронеса Дюсов или Анри трябваше да извикат неин човек и той щеше да каже това, което тя пожелае.
Ако противно на всяко очакване се замесеше друг лекар и ако някакво предположение за отравяне оплашеше двора, където вече се бяха разнесли толкова подобни слухове, тя разчиташе много на мълвата за ревността на Маргьорит. Читателят си спомня, че за всеки случай тя много бе говорила за тази ревност, избухвала по различни поводи и между другото по време на разходката до цъфналата година, когато бе казала на дъщеря си в присъствието на много хора. Вие сте много ревнива, Маргьорит. И тя чакаше с лицемерно изражение вратата да се отвори и някой пребледнял и изплашен слуга да се втурне, викайки: Ваше Величество, наварският крал умира и баронеса Дюсоф е мъртва. Удари 4 часа. Катерина довършваше закуската си и хвърляше трошички на няколко редки птици, които тя хранеше със собствената си ръка. Макар че лицето й беше спокойно и както винаги мрачно, сърцето й се разтоптяваше силно при най-малкия шум. Изведнъж вратата се отвори. Ваше Величество, каза капитанът на гвардията й, наварският крал е. Болен ли? Прекъсна го бързо Катерина. Не, слава Богу, Ваше Величество, Негово Величество изглежда чудесно. Тогава какво искате да ми кажете? Наварският крал е тук. Какво иска? Той носи на Ваше Величество една малка много рядка маймуна. В същия момент Енари влезе с кошница в ръка, галейки сгушеното вътре уистити. Той се усмихваше и изглеждаше изцяло погълнат от прелестното животинче, което носеше. Но макар и да беше зает, не пропусна да хвърли един поглед, който му беше достатъчен при трудни обстоятелства. Колкото се отнася до Катерина, тя беше пребледняла и бледнината й се увеличи още повече, като видя здравата руменина по бузите на младия човек. Кралицата майка беше зашеметена от този удар. Тя пое машинално подаръка на Анри, смути се, направи му комплимент, че изглежда добре и добави. Още по-приятно ми е, като ви виждам, че сте добре, синко, защото чух, че сте болен и доколкото си спомням, дори в мое присъствие вие се оплаквахте от неразположение. Но сега разбирам, опита се да се усмихне тя, това е било само предлог да се освободите. Аз действително бях много болен, Ваше Величество, но моето неразположение премина, след като взех един специалитет от нашите планини, който знае още от майка ми. А, ще ми дадете рецептата, нали, Анри? Каза Катерина, усмихвайки се този път истински, но с нескрита ирония. Някаква противоотрова, помисли си тя, трябва да се позаинтересувам, сигурно като е видял, че баронеса Дюсоф е болна, той се е усъмнил. Всъщност, наистина човек би повярвал, че Божията ръка е простряна над този човек. Катерина дочака нетърпеливо нощта. Баронеса Дюсоф не се появи. По време на играта на карти тя се осведоми за състоянието й, отговориха й, че положението й се влошава. Цялата вечер Катерина беше неспокойна и придворните тревожно се питаха какви ли мисли раздвижват това обикновено така невъзмутимо лице. Всички се оттеглиха. Катерина пожела да си легне, придворните дами я съблякоха. После, когато ловерът заспа, тя стана, облече дълъг черен пеньоар, взе една лампа, избра между ключовете си този, който отваряше вратата на баронеса Дюсоф, и се качи при своята придворна дама. Дали Анри беше предвидил това посещение, дали нещо бе зает, или се бе скрил някъде, няма значение, младата жена бе сама. Катерина отвори предпазливо вратата, прекоси пред дверието, влезе в салона, остави лампата на един шкаф, защото нощна лампа светеше до болната, и като сянка се промъкна в спалнята. Дарио, изтегната в голямо кресло, спеше до леглото на своята господарка. Леглото беше цялото затворено с завеси. Диханието на младата жена беше толкова леко, че за миг Катерина помисли, че тя не диша. Най-сетне кралицата майка чу лека въздишка и със злобна радост повдигна завесата, за да установи лично действието на страшната отрова, потръпвайки предварително от вида на синкавата бледина или разяждащата червенина на смъртоносната треска. Но вместо всичко това, спокойна, кротко притворила очи под клепачите, с полуотворена розова уста и влажна буза, нежно положена върху една от закръглените й ръце, докато другата, сочна и седефена, бе отпусната върху червената дамаска, служеща и за завивка, красивата млада жена спеше полуусмихната. Защото без съмнение някакъв очарователен сън извикваше усмивка на устните й, а върху бузите й, тази руменина на цветущо здраве. Катерина неволно извика от изненада и Дариол се сепна за миг. Кралицата майка се скри зад завесите на леглото.
Дарио отвори очи, но много сънена, без да си даде сметка какво я бе събудило, отново отпусна тежките си клепачи и заспа. Тогава Катерина излезе иззад завесите и оглеждайки стаята, видя върху малка маса шише испанско вино, плодове, сладкиши и две чаши. Анри трябва да беше вечерял при баронесата, която очевидно се чувствуваше така добре, както и той. Кралицата майка се доближи до туалетката и взе наченатата сребърна кутийка. Беше същата или най-малкото подобна на онази, която бе изпратила на Шарлот. Катерина гребна свръхчето на златна игла малко от крема, прибра се в покоите си и го даде на малката маймуна, която и беше донесъл същата вечер Анри. Животното, примамено от приятната миризма, лакомо го изяде и свивайки се в кошницата, заспа. Катерина почака четвърт час. С половината от това, което тя току-що изяде, моето куче Бруто е умря само за една минута. Изиграли са ме. Дали не е Рионе? Рионе. Невъзможно. Тогава, значи, е Анри. О, съдба. Всичко е ясно. Понеже той трябва да царува, не може да умре. Но може би безсилна е само отровата. Трябва да опитаме с стомана. И Катерина си легна, краейки нов план, който навярно щеше да бъде напълно готов още на другия ден. Защото тя извика капитана на своята гвардия, даде му едно писмо, заповяда му да го занесе на адреса и да го предаде лично на човека, за когото беше предназначено. Писмото беше адресирано до Лувие Дю Морвел, капитан на кралските фитилчици на улица Сьоризе, близо до Арсенала. Глава 28. Писмото от Рим. Изминаха няколко дни от току-що описаните събития, когато една сутрин в Лувъра влезе носилка, съпроводена от група придворни на херцог Дюгис и на наварската кралица съобщиха, че херцогиня Дюневер иска да й поднесе почитанията си. В това време при Маргьорит беше баронеса Дюсов. Хубавата баронеса излизаше за пръв път след мнимата болест. Тя беше узнала, че кралицата е проявила пред мъжа си голямо безпокойство за нейното неразположение, което почти цяла седмица занимаваше двора, и сега бе дошла да й благодари. Маргьорит я поздрави с оздравяването и за щастливото й избавление от внезапния пристъп на тази странна болест, чиято сериозност тя в качеството си на френска принцеса не можеше да не прецени правилно. Надявам се, че ще дойдете на големия лов, отлаган вече веднъж, каза Маргьорит, който е определен окончателно за утре. Времето е твърде топло за зима, слънцето е размекнало земята и всички ловци твърдят, че ще бъде много благоприятен ден. Но, Ваше Величество, възрази баронесата, не зная все пак дали ще бъда в състояние. Ами, каза Маргьорит, ще направите усилие. Освен това, понеже съм ловджийка, позволих на краля да разполага с малкия беарнски кон, който трябваше да яздя и който много добре ще ви подхожда. Не са ли ви казали още за това? Казаха ми, Ваше Величество, но не знаех, че малкият кон е бил предназначен за вас. Иначе никога не бих приела. От гордост ли, баронесо? Напротив, Ваше Величество, от смирение. Значи, ще дойдете. Благодаря на Ваше Величество за честта. Ще дойда, щом вие ми заповядвате. Точно в този момент съобщиха за херцогиня Дюневер. При това име Маргьорит трепна така радостно, че баронесата разбра, двете жени имаха да си говорят нещо, и стана, за да се оттегли. И така, до утре, каза Маргьорит. До утре, Ваше Величество. Добре, че се сетих, нали знаете, баронесо, освободи я с жест Маргьорит, че пред обществото аз ви ненавиждам, понеже страшно ви ревнувам. А насаме? Запита баронеса Дюсов. О, насаме не само ви прощавам, но дори ви благодаря. Тогава Ваше Величество ще позволи. Маргьорит и протегна ръката си, баронесата я целуна с уважение, направи дълбок поклон и излезе. Докато баронеса Дюсов се изкачваше по стълбата към апартамента си, подскачайки като отвързана козичка, херцогиня Дюневер си разменяше с кралицата церемониални поклони, а придружаващите я благородници се оттеглиха. Жион, извика Маргьорит, когато вратата се затвори зад последния, Жион. Погрижи се никой да не ни прекъсва. Да, каза херцогинята, защото имаме да си говорим много сериозни работи. Тя взе един стол и се разположи до огъня и на слънце, сигурна, че никой не ще посмее да наруши тази установена близост между нея и наварската кралица. Е, усмихна се Маргьорит, какво прави нашият знаменит изтребител? Скъпа кралице, каза херцогинята, кълнати се, че той е митологично същество. Не подражаваме по остроумие,
което никога не пресъхва. Имаше ги, от които и светите мощи биха примрели от смях. Впрочем, той е най-ожесточеният езичник, който някога се е явявал под образа на католик. Луда съм за него. А ти как си с твоя Аполон? Уви. Въздъхна Маргьорит. Ах, това уви ме плаши, скъпа кралице. Да не би симпатичният Ламол да е прекалено почтителен или прекалено сантиментален. В такъв случай ще бъда принудена да призная, че е пълна противоположност на приятеля си Коконас. Нищо подобно. Той е на настроения, каза Маргьорит, но това уви се отнася до мен. И какво означава то? Означава, скъпа херцогиньо, че аз се страхувам да не се влюбя сериозно в него. Наистина ли? Честна кралска дума. О, толкова по-добре. Весело ще си живеем тогава, извика Анриет. Да обичам малко, беше моя мечта, да обичаш много, беше твоя. Нали е приятно, моя скъпа и учена кралице, умът да отдъхне, сърцето да се разлудува? И след буйния възторг, радост и блаженство. Ах, Маргьорит, имам предчувствие, че ще прекараме чудесна година. Мислиш ли? Каза кралицата. Аз, напротив, виждам нещата в черно. Политиката ужасно ме занимава. Да не забравя да ти кажа, узнай дали твоят Анибал е така предан на брат ми, както изглежда. Осведоми се. Много е важно. Той предан на някого или на нещо. Съвсем ясно е, че не го познаваш като мен. Ако посвети някога себе си на нещо, то ще бъде само на амбициите си. Брат ти може ли да му даде големи обещания? Тогава всичко е наред. Той ще бъде предан на брат ти. Но ако брат ти, макар че е френски принц, не изпълни обещанията, които е дал, а дори и без това, тежко на брат ти. Наистина ли? Нещата стоят така, както ти ги казвам. Всъщност, Маргьорит, има моменти, когато той е опитомен тигър, плаши даже мен. Онзи ден му казах, Анибал, пазете се, не ми изменяйте, защото, ако ми измените. И го загледах с изумрудените си очи, които вдъхнових Ронсар да напише. Херцогиня Дюневер, в миг към някой кавалер, праща с зелените очи, рой светкавици с мощ голяма. Даже и у Юпитер и двама, тъй опасна сила няма, щом гласът на бурята звучи. И после. После аз си мислех, че той ще ми каже, аз да ви изменя. Аз. Никога. Вместо това знаеш ли какво ми отговори? Не. Слушай тогава и сама съди за човека, но ако, отговори ми той, ако вие ми измените, пазете се също, защото, макар че сте принцеса. И изричайки тези думи, той ме заплаши не само с поглед, но и с дългия си, сух пръст с остър нокът, който ми пъхна почти под носа. В този миг, моя клета кралице, признавам ти, физиономията му беше толкова страшна, че потреперих, а ти сама знаеш, че не съм от най-страхливите. Да те заплаши теб, Анриет. Нима се осмели. Ех, дявол да го вземе, че нали аз го заплаших. В края на краищата той има право. Както виждаш, предане до известна степен или по-скоро до твърде неизвестна степен. В такъв случай ще видим, каза Маргьорит замислено. Ще поговоря с Ламол. Нищо друго ли няма да ми кажеш? Напротив, имам. Нещо много интересно, за което съм дошла. Но ти ме отвлече, като започна да ми говориш по-интересни неща. Имам вести. От Рим ли? Да, дойде куриер от мъжа ми. Е, добре, какво става в Полша? Всичко върви отлично и по всяка вероятност след някой и друг ден ти ще се освободиш от присъствието на брат си Д'Анжо. Значи, папата е утвърдил неговото избиране? Да, скъпа моя. И да не ми кажеш досега. Бързо, бързо. Разправяй подробности. О, бога ми, не знам други освен тези, които ти казах. Впрочем, чакай, ще ти дам писмото на херцог Дюневер. Ето, дръж. Впрочем, не, не, това са стихове от Анибал, ужасни стихове, моя клета Маргьорит. Само такива знае да съчинява. Ето, този път го намерих. Не, пак не е то. Това е бележка от мен, която ти нося, за да дадеш на Коконас чрез Ламол. А, ето. Ето го въпросното писмо. И херцогиня Дюневер подаде писмото на кралицата. Маргьорит го разгъна бързо и го прочете. Но в него действително нямаше нищо повече от това, което бе чула вече. Как получи това писмо? Запита кралицата. Чрез куриера на моя мъж, който имаше заповед да се отбие в двореца Дюгис, преди да отиде в Лувъра и да ми връчи това писмо, преди да даде писмото до краля. Аз знаех какво значение отдава моята кралица на тази вест, затова бях писала на херцог Дюневер да постъпи така.
виждаш, че ме е послушал. Не прилича на това чудовище Коконас. Така че сега в Париж тази вест знаем само кралят, ти и аз, освен ако човекът, който е следвал нашия куриер. Какъв човек? О, ужасен занаят! Представи си, този нещастен пратеник пристигнал уморен, раздърпан, покрит с прах. Препускал е 7 денонощия, без да се спира нито за миг. Но за какъв човек спомена? Чакай малко. Ще ти разкажа. След него вървял човек с навъсено лице, който сменял конете като него и препускал така бързо, както и той, всичките тия 400 левги. Нашият нещастен куриер непрекъснато очаквал някой куршум в гърба си. И двамата пристигнали при бариерата Сен-Марсел в едно и също време. И двамата се спуснали по улица Муфтар в бърз галоп, и двамата прекусили сите. Но при Пон-Нотр-Дам нашият куриер свил надясно, а другият наляво по площад Шатле и препуснал като стрела от арбалет по кея към Лувъра. Благодаря, Милан Ариет, благодаря! Извика Маргьорит. Ти си права. Много интересни известия. Но при кого е дошъл другият куриер? Ще го узная. А сега ме остави. До тази вечер на улица Тизон, нали? А утре на лова. И моля ти се, вземи си Буенкон, за да те отвлече надалеч, та да останем сами. Ще ти кажа тази вечер какво трябва да се опиташ да узнаеш от твоя Коконас. Няма да забравиш писмото ми, нали? Напомни и за смяно херцогиня Дюневер. Не, не, бъди спокойна, той ще го получи на време. Херцогиня Дюневер излезе и Маргьорит веднага изпрати да потърсят Енари. Той тутък си дойде и тя му даде писмото на херцог Дюневер. Охо! Възкликна той. Тогава Маргьорит му разказа историята за втория куриер. Всъщност, каза Анари, аз го видях, като влезе в Лувъра. Може би е отишъл при кралицата майка. Не, сигурен съм в това. Защото случайно бях в коридора и никой не мина оттам. Тогава, каза Маргьорит, поглеждайки мъжа си, сигурно е дошъл при... Прибрат ви херцог да Алансон, нали? Да, но как да узнаем дали е така? Не би ли могло, подхвърли небрежно Анари, да извикаме един от онези двама благородници и да узнаем от него? Имате право, господарю, каза Маргьорит, доволна, че може да стори това по предложение на мъжа си. Ще изпратя да извикат господин Дю Ламол. Жион, Жион, Жион веднага се появи. Трябва да говоря неотложно с господин Дю Ламол, каза и кралицата. Намерете го и ми го доведете. Жион излезе. Анари седна до една маса, върху която имаше немска книга с гравюри от Албрехт Дюрер, и започна да ги разглежда с дълбоко внимание, така че когато Ламол влезе, той сякаш не го чу и дори не вдигна глава. От своя страна младият човек, виждайки краля при Маргьорит, остана на прага на стаята, безмълвен от изненада и пребледнял от безпокойство. Маргьорит се приближи до него и каза: Граф Дю Ламол, бихте ли могли да ме осведомите кой е на служба днес при херцог де Алансон? Коконас, ваше величество, отговори Ламол. Опитайте се да узнаете от него дали е въвел при своя господар един мъж, покрит скал, явно изминал дълъг път на кон. Ах, ваше величество, страхувам се, че той няма да ми каже нищо. От няколко дни е станал много мълчалив. Наистина ли? Но като му дадете тази бележка, струва ми се, че ще ви дължи нещо в замяна. От херцогинята. О, с тази бележка ще успея. Добавете, понижи глас Маргьорит, че тази бележка ще му служи като пропуск, за да влезе тази вечер в познатата ви къща. Аз, ваше величество? Запита тихо Ламол. С какъв пропуск ще вляза аз? Вие само ще си кажете името, това е достатъчно. Дайте писмото, ваше величество, дайте го, каза Ламол, тръпнещ от любов, и аз отговарям за всичко. И той излезе. Утре ще узнаем дали херцог де Алансон е осведомен за събитията в Полша, каза спокойно Маргьорит, връщайки се при мъжа си. Този господин Дю Ламол е верен служител, каза Беарнецът със свойствената си усмивка. И кълна се в божествената литургия, аз ще се погрижа за бъдещето му. Глава 29. Тръгването. Когато на другия ден ярко-червеното, но не палещо слънце, характерно за хубавите зимни дни, изгря зад хълмовете на Париж, всичко живо от 2 часа вече бе в движение в двора на Лувъра. Един великолепен породист кон, нервен, с тънки крака, по които личаха преплетените му вени, риеше, на остри уши, изригващ пламък през ноздрите си, и очакваше Шарл IX Римско в двора.
Господарят му беше не по-малко нетърпелив от него, тъй като Катерина го бе задържала точно когато излизаше, защото имала да му съобщава нещо много важно. Двамата влязоха в остъклена галерия. Катерина, студена, бледа и безстрастна както винаги, Шарл IX Римско, тръпнещ, гризеш ноктите си, удряйки с къмшик двете си любими кучета, покрити с ризници, за да не може зурлата на Глигана да достигне до тях, а те безнаказано да нападат страшното животно. Малък герб с кралската емблема беше зашит на гърдите им, почти както на гърдите на пажовете, които неведнъж облазяваха тези щастливи фаворити за привилегиите им. «Внимавайте, Шарл», каза Катерина, «никой освен вас и мен не знае още за близкото идване на поляците. А наварският крал действа, да ме прости Бог, като че ли и на него му е известно. Въпреки че се отрече от религията си, в което винаги съм се съмнявала, той има връзки с хугенотите. Забелязали ли сте колко често излиза от няколко дни? Той има пари. Той, който никога не е имал, купува коне, оръжия, а в дъждовни дни от сутрин до вечер се упражнява по фехтовка. Боже мой, майко, каза Шарл IX Римско нетърпеливо, надявам се, не мислите, че възнамерява да ме убие, мен или брат ми херцог да Анжо. В такъв случай ще трябва да му дам още няколко урока, защото вчера му изрязах с рапирата си 11 лика върху плаща, който имаше само 6. А колкото се отнася до брат ми херцог да Анжо, вие знаете, че той се фехтува по-добре и от мен или поне колкото мен, както казват. Слушайте, Шарл, поде Катерина, не се отнасяйте така леко към това, което ви казва вашата майка. Пратениците ще дойдат и тогава ще видите. Щом пристигнат в Париж, Анри ще направи всичко възможно да привлече вниманието им. Той е хитър, прикрит, като не смятаме, че жена му, която му помага, и аз не знам защо, ще започне да бръщолеви с тях, ще им заговори на латински, гръцки, унгарски и знам ли още на какъв език. О, казвам ви, Шарл, и вие знаете, че никога не се лъжа, казвам ви, че той крои нещо. В този момент часовникът прозвани и Шарл IX Римско престана да слуша майка си, за да чуе колко е часът. Кълна се в живота си, вече е 7 часът, извика той. И един час отиване, ще стане 8. Един час, за да стигнем до мястото на срещата и да насъскаме кучетата, значи, ловът ще започне чак в 9. Наистина, майко, много ме забавяте. Легни, риското. Дявол да го вземе, легни, разбойнико. И силен удар на плетения къмшик по гърба на голямото куче изтръгна болезнено скимтене от горкото животно, изненадано, че получи удар в замяна на ласката си. Шарл, каза Катерина, в името на Бога, изслушайте ме и не залагайте така на карта съдбата на Франция и своята собствена съдба. Лов, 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 повтаряте непрекъснато вие. Ще можете да ходите на лов колкото си искате, когато изпълните кралските си обязаности. Хайде, хайде, майко, каза Шарл, пребледнял от нетърпение, да се обясним бързо, защото ще кипна. Всъщност има дни, когато наистина не ви разбирам. И той се спря, удряйки ботуша с издръжката на къмшика. Катерина прецени, че е настъпил подходящият момент и не трябва да го изпуска. Сине мой, каза тя, ние имаме доказателство, че Дюмо е в Париж. Господин Дюморвел, когато вие добре познавате, го е видял. Той е дошъл само заради наварския крал. Това е достатъчно, мисля, за да ни стане още по-подозрителен. Ето че пак нападате клетия Анрио. Искате да ме накарате да го убия, нали? О, не. Да го пратя в изгнание. Но защо не искате да разберете, че ако го изпратим в изгнание, той ще бъде много по-опасен, отколкото тук пред очите ни в Лувъра, където не би могъл да направи абсолютно нищо, без ние да го узнаем веднага. Аз съвсем не искам да го изпратим в изгнание. Но какво искате тогава? Казвайте бързо. Искам да го държим на сигурно място, докато поляците са тук. В Бастилията, например. А, бога ми, не! Извика Шарл IX Римско. Тази сутрин отиваме на лов за глигани. Анрио е един от най-добрите ми ловци. Без него ловът няма да бъде лов. Дявол да го вземе, майко, вие наистина като че ли само се чудите как да ми противоречите. Скъпи синко, аз съвсем не говоря за тази сутрин. Пратениците ще пристигнат едва утре или в други ден. Да го задържим след лова. Тази вечер. Тази нощ. Това вече е друго. Съгласен съм. Ще поговорим пак. След лова, защо не? С Богом. Тук, риското. Да не започнеш сега пък ти да ми се сърдиш.
Шарл, каза Катерина, улавяйки го за ръката с риск да предизвика ново избухване. Мисля, че най-добре ще бъде да се подпише заповедта за задържане веднага, макар и да я приведем в изпълнение тази вечер или тази нощ. Сега да пиша и да подписвам заповед. Да търся пергаменти и печат, когато ме чакат за лов, а аз никога не закъснявам. Дявол да го вземе, на какво прилича това? Успокойте се. Аз ви обичам толкова много, че никога няма да ви оставя да закъснеете. Всичко съм приготвила. Влезте при мен, ето. И Катерина, пъргава, като че ли беше на 20 години, отвори вратата, която водеше към будуари, показа на краля мастилница, перо, пергамент, печат и запалена свещ. Кралят взе пергамента и го прегледа набързо. Заповеди Пехре. Да се задържи и отведе в бастилията нашият брат на Ридио Навар. Добре. Готово, подписа той с замах. С Богом, майко. И скочи от будуара, последван от кучетата си, щастлив, че е успял така лесно да се отърве от Катерина. Всички очакваха с нетърпение Шарл Девето Римско, тъй като знаеха колко е точен, когато става дума за лов, и се чудеха на закъснението му. Затова, когато той се появи, ловците го посрещнаха с радостни викове, лакеите с тръби, конете с цвилене, кучетата с лай. Целият този шум и врява извикаха руменина по бледите му бузи, сърцето му заби силно и за една секунда Шарл се почувствува млад и щастлив. Кралят набързо поздрави блестящото общество, събрано в двора, кимна с глава на херцог, де Алансон, махна с ръка на сестра си Маргьорит, мина пред Анри, сякаш без да го забележи, после се метна върху коня си, който нетърпеливо подскочи под него. Но след като 3-4 пъти се изправя на задните си крака, жребецът разбра с какъв ездач има работа и се успокои. Скоро тръбите отекнаха отново и кралят излезе от Лувъра, последван от херцог де Алансон, наварския крал, Маргьорит, херцогиня Дюневер и баронеса Дюсов, Дютаван и всички познати придворни. От само себе си се разбира, че Ламол и Коконас също участваха в лова. Колкото се отнася до херцог де Анжо, от 3 месеца той ръководеше обсадата на Ла Рошел. Докато чакаха краля, Анри бе отишъл да поздрави жена си, която, отговаряйки на поздрава му, му пошепна на ухото. Лично граф Дю Кокона се завел при херцог де Алансон куриера от Рим четвърт час преди пратеникът на херцог Дю Невер да бъде въведен при краля. Тогава той знае всичко, каза Анри. Сигурно, отговори Маргьорит, впрочем погледнете го и сам ще видите, че въпреки обичайната си прикритост очите му блестят. 300 дяволи. Измърмори беарнецът. Естествено. Той отива на лов днес за 3 плячки, Франция, Полша и Навара, без да смята Медлигана. Анри поздрави жена си, върна се на мястото си и извика един от своите придворни, беарнец по произход, чието прадеди бяха служили на неговите още преди един век. Той обикновено го използваше в любовните си похождения. Ортон, вземи този ключ и го занеси на братовчеда на баронеса Дюсов, знаеш го, той живее при любовницата си на ъгъла на улица Катафис. Кажи, че братовчедка му желая да му говори тази вечер. Да влезе в стаята ми и ако аз не съм там, да ме чака. Ако закъснея, да легне на леглото ми. Ще има ли отговор, ваше величество? Не. Само ще ми кажеш дали си го намерил. Предай ключа лично на него, нали разбираш? Да, ваше величество. Почакай, не се отделяй от тук, дявол да те вземе. Преди да излезем от Париж, ще те извикам да оправиш коня ми, така съвсем естествено ще останеш назад, ще изпълниш поръчката ми и ще ни настигнеш в Бонди. Прислужникът направи знак, че е разбрал, и се отдалечи. Тръгнаха по улица Сен-Тоноре, минаха улица Сен-Диони, после предградието и стигнаха до улица Сен-Лоран, когато ремъците на коня на наварския крал се отпуснаха. Ортон притича и всичко стана, както беше уговорено между него и господаря му, който продължи пътя си с кралското шествие по улица Реколе, докато верният служител сви по улица Тамто. Когато Анри настигна краля, Шарл водеше много интересен разговор с херцог де Алансон за времето, за възрастта на подгонения глиган, който бил единак, за мястото, където беше бърлогата му, така че не забеляза или се престори, че не е забелязал изоставането на Анри. В това време Маргьорит наблюдаваше държането на всеки по-отделно и се стори, че прочита в очите на брат си известно смущение всеки път, когато погледът му се спреше на Анри. Херцогиня Дюневер беше много весела, защото Коконас, изключително радостен този ден, пускаше непрекъснато шеги, за да разсмива дамите.
Колкото до Ламол, той бе успял да намери вече два пъти начин да целуне белия шал с златни ресни на Маргьорит с обичайната ловкост на влюбените, така че не повече от 3-4 души го забелязаха. Пристигнаха към 8:15 в Бонди. Първата грижа на Шарл IX Римско бе да се осведоми дали Глиганът е задържан. Глиганът беше в берлогата си и кучкарят, който беше го подгонил, го пазеше. Чакаше ги закуска. Кралят изпи чаша унгарско вино, покани дамите на трапезата и нетърпеливо отиде, за да убие времето, да прегледа кучешките колиби и прътовете за кацане на соколите, поръчвайки да не разседлават коня му, тъй като не би могъл да намери по-добър и по-силен от него. Докато кралят правеше своята обиколка, пристигна херцог Дюгис. Той беше въоръжен по-скоро като за война, а не за лов. 20-30 благородници, екипирани като него, го придружаваха. Той се осведоми веднага къде е кралят, отиде при него и двамата се върнаха, разговаряйки. Точно в 9 часа кралят сам даде сигнал с рога си да пуснат кучетата. Всички се метнаха на конете и се отправиха към сборния пункт. Докато препускаха, Анри намери начин да се приближи до жена си още веднъж. «Научихте ли нещо ново?» запита той. «Нищо», отговори Маргьорит, «ако изключим странния поглед, с който ви наблюдава брат Мишел». «Аз също го забелязах», каза Анри. «Взехте ли предпазни мерки?» «Сложил съм си ризница. Имам чудесен испански ловджийски нож, наточен като бръснач, остър като игла, с който пробождам и златни монети». «Тогава», каза Маргьорит, «Бог да ви пази». Кучкарят, който вървеше начело, даде знак. Бяха стигнали до берлогата. Глава 30. Морвел, докато всичката тази весела и безгрижна, поне привидно, младеж се пръсна като златна вихрушка по пътя към Бонди, Катерина нависка по ценния пергамент, върху който Шарл бе поставил подписа си, и нареди да въведат в кабинета и човека, комуто нейният капитан на гвардията бе занесъл преди няколко дни писмо на улица Сьоризе, близо до арсенала. Широката автена панделка, зловещо закриваше едното око на този човек. Между изпъкналите мускули стърчеше нос на лешоят, а посивяла брада покриваше долната част на лицето му. Той беше загърнат в дълъг дебел плащ, под който личеше цял арсенал. Носеше още на колана си, противно на обичая на хората, повикани в двора, дълъг и широк меч с двоен предпазител. Едната от ръцете му не се виждаше, очевидно стискаше под плаща кама. «Ах, ето ви и вас, господине», каза кралицата, сядайки. «Нали ви бях обещала след Вартоломеевата нощ, в която ни оказахте толкова забележителни услуги, че няма да ви оставям в бездействие. Случаят се представи или по-скоро аз го създадох. Така че благодарете ми». «Ваше Величество, най-смирено ви благодаря», отговори човекът с черната превръзка с нисък и същевременно безочлив поклон. «Великолепен случай, господине, какъвто едва ли ще ви се представи два пъти в живота. Така че възползвайте се». «Чакам, Ваше Величество, макар и да се страхувам след този увод. Че поръчението ще бъде твърде мъчно ли? А нали за такива поръчения ламтят тия, които искат да напреднат? За поръчението, за което ви говоря, ще ви завидят дори родовете Дьотаван и Дюгис. Ах, Ваше Величество, повярвайте ми, че каквото и да бъде то, аз съм на вашите заповеди». «В такъв случай четете», каза Катерина. И му подаде пергамента. Мъжът хвърли поглед и побледня. «Как?» възкликна той. «Заповед за арестуване на наварския крал. Какво толкова необикновено има? Все пак, Ваше Величество, един крал? Всъщност аз се съмнявам, страхувам се, че не съм достатъчно благороден. Моето доверие ви прави пръв благородник в моя двор, господин Дю Морвел», заяви Катерина. «Дълбоко благодаря на Ваше Величество», каза убиецът, толкова развълнуван, че изглеждаше разколебан. «И така, ще изпълните моята заповед, нали? Щом Ваше Величество нарежда, нима това не е мой дълг?» «Да, аз ви заповядвам. Тогава ще се подчиня». «Как ще действувате?» «Не зная точно, Ваше Величество, и много бих желал вие да ме насочите. Страхувате се да не се вдигне шум, нали?» «Признавам. Вземете 12 сигурни хора и повече дори, ако трябва». «Разбирам. Ваше Величество ми позволява да се подсигуря и аз съм и много благодарен. Но къде да заловя наварския крал? Къде смятате, че ще ви бъде най-удобно? На място, което със своята неприкосновеност би било гаранция за мен». «Да, разбирам.
в някой кралски дворец. Какво ще кажете за Лувъра, например? О, ако Ваше Величество ми позволи, това ще бъде голямо благоволение. Вие ще го задържите в Лувъра. В коя част на Лувъра? В стаята му. Морвел се поклони. Кога да направя това, Ваше Величество? Тази вечер или по-скоро тази нощ? Добре, Ваше Величество, но сега, моля ви, кажете ми нещо. Какво? Доколко дължа уважение на неговия ранг? Уважение. Ранг. Нима вие не знаете, господине, че в своето кралство френският крал няма равен на себе си по ранг и всички му дължат уважение? Морвел отново се поклони. Ще се спра на тази точка, Ваше Величество, ако ми позволите. Позволявам, господине. Ако кралят оспори автентичността на заповедта, това е малко вероятно, но все пак. Напротив, господине, това е сигурно. Че той ще оспори ли? Несъмнено. И следователно ще откаже да се подчини. Страхувам се. И ще се противи. Много вероятно е. Ах, дявол да го вземе, каза Морвел. А в такъв случай? В какъв случай? Запита Катерина и втренчи поглед в него. В случай, че той се противи, какво да направя? Какво правите, когато имате заповед от краля, т.е. когато представяте краля и ви оказват съпротива, господин Дю Морвел? Но, Ваше Величество, каза палачът, когато бъда удостоен с подобна заповед и тази заповед се отнася до обикновен благородник, аз го убивам. Аз ви казах, господине, каза Катерина, и то, мисля, не много отдавна, за да забравите вече думите ми, че френският крал не признава никакъв ранг в своето кралство. Обясних ви, че само френският крал е крал. И пред него и най-високо поставените са обикновени благородници. Морвел пребледня, защото започваше да разбира. О, каза той, да убие наварския крал. Кой ви е казал да го убиете? Къде е заповедта за убийство? Кралят иска да го отведете в Бастилията и заповедта включва само това. Ако се остави да го задържите, много добре. Но понеже той няма да се остави, понеже ще се съпротивява, понеже ще се опита да ви убие. Морвел пребледня. Вие ще се защищавате, продължи Катерина. Не могат да искат от такъв храбрец като вас да се остави да го убият, без да се защищава. И защищавайки се, всичко може да се случи. Нали ме разбирате? Да, Ваше Величество, но все пак. Аха, вие вероятно искате след думите, заповед за задържане да напиша със собствената си ръка жив или мъртъв? Признавам, Ваше Величество, че това ще ме освободи от задръжките ми. Ще го направя, щом смятате, че поръчението не е изпълнимо без тези думи. И Катерина свира мене, разви пергамента с една ръка, а с другата написа жив или мъртъв. А сега всичко наред ли е с заповедта? Да, Ваше Величество, отговори Морвел, но аз ви моля да ме оставите да действувам по мое усмотрение. Нима съм казала нещо друго. Ваше Величество ми нареди да взема 12 човека. Да, за по-сигурно. Е, добре, аз моля за разрешение да взема само 6. Защо? Защото, Ваше Величество, ако се случи нещо лошо на наварския крал, както е възможно, лесно ще извинят 6 души, че са се оплашили да не изпуснат един затворник. Докато никой няма да извини 12 души, че са вдигнали ръка на един крал, преди от тях да са загинали поне половината. Хубав крал, Бога ми! Крал без кралство? Ваше Величество, каза Морвел, не кралството прави краля, а кръвта. Е, съгласна съм, каза Катерина, действайте, както намерите за добре. Само че, предупреждавам ви, не желая да напускате Лувъра. Но, Ваше Величество, как да събера хората си? Нали имате някакъв помощник? Той би могъл да се нагърби с тази задача. Имам един прислужник, който не само ми е верен, но не веднъж ми е помагал в подобни начинания. Изпратете да го потърсят и се уговорете с него. Нали знаете оръжейната на краля? Там ще ви поднесат обед и там ще дадете заповедите си. Това място ще укрепи духа ви, ако се разколебаете. А когато синът ми се върне от лов, ще дойдете в моята молитвена, за да дочакате уречения час. Но как ще влезем в стаята му? Кралят сигурно подозира някои неща и ще се затвори отвътре. Аз имам двойни ключове от всички врати, каза Катерина, а от стаята на Анари махнаха резетата. С Богом, господин Дю Морвел. До скоро виждане. Ще наредя да ви заведат в оръжейната на краля.
Добре, че се сетих, не забравяйте, кралската заповед трябва непременно да бъде изпълнена. Не се допуска никакво извинение. Поражението или дори неуспехът излагат честта на краля. А това е важно. И Катерина, без да даде време на Морвел да й отговори, извика Нансе, капитана на гвардията, и му заповяда да отведе Морвел в кралската оръжейна. Дявол да го вземе, каза си Морвел, следвайки своя водач, аз се издигам в йерархията на убийствата. От прост благородник минах на капитан, от капитан на адмирал, от адмирал на крал без корона и кой знае дали някой ден няма да ми падне и някой короновен крал. Глава 31. Лов с хрътки. Кучкарят, който бе подгонил Глигана и бе уверил краля, че животното не е напуснало обграденото място, не се бе излъгал. Щом пуснаха копоя по следата, той се вмъкна в едно сечище с гъсти трънаци и принуди Глигана да излезе. Както кучкарят беше познал последите му, той беше единак, следователно много едър. Животното се спусна напред и прекоси пътя на 50 крачки от краля, следвано само от хрътката, която го бе подгонила. Пуснаха първата хайка и 20-на кучета се хвърлиха след него. Ловът беше най-голямата страст на Шарл. Щом животното прекоси пътя, той се спусна след него, тръбейки с рога, последван от херцог де Алансон и от Енари, на когото Маргьорит бе направила знак да не се отделя от Шарл. Всички други ловци препуснаха след краля. Кралските гори по време на нашето повествование не бяха това, което са днес, големи паркове, прорязани от проходими алеи. Тогава експлоатацията на горите беше съвършено малка. Кралете още не бяха измислили да търгуват и да разделят горите си на сечища, малки гори и бранища. Дърветата, засадени не от вещи лесничей, а от Божията ръка, която хвърля семената по прищявката на вятъра, не бяха подредени в шахматен ред, но растяха на воля, както растат и днес дърветата в девствените гори на Америка. Накратко, гората през тази епоха беше свърталище на безброй глигани, елени, вълци и кратци. И само 10 пътеки, започващи от една точка, прорязваха гората на Бонди и един единствен път я заобикаляше, както дъгата на колелото обгражда спиците. Ако продължим това сравнение, главината би представлявала единственият кръстопът в центъра на гората, където се събираха заблудените ловци, за да се ориентират за посоката на лова. След четвърт час се случи това, което ставаше обикновено. По пътя си ловците срещнаха почти непреодолими препятствия, лаят на кучетата се изгуби в далечината, а самият крал се върна на кръстовището, ругайки и проклинайки по стар навик. Е, да Алансон, е, Анарио, какво седите спокойни и невъзмутими като монахини след игуменка? Да ви кажа ли? Това не е лов. Вие, да Алансон, сякаш сте излезли от кутийка. И толкова сте се напарфюмирали, че ако минете между глигана и кучетата, те сигурно ще изгубят следата. Ами вие, Анари, къде ви е копието, къде ви е аркебузата? Ваше Величество, каза Анари, защо ми е аркебуза? Аз зная, че вие обичате да стреляте по животното, когато то се сборичка с кучетата. Колкото до копието, служа си много несръчно с това оръжие, което не се използва в нашите планини, където ходим на лов за мечки с обикновена къма. Дявол да го вземе, Анари, когато се върнете във вашите пиринеи, ще трябва да ми изпратите цял куп мечки. Славен лов трябва да е този, при който човек се счепква с животното, което може да го надвие. Слушайте, струва ми се, че чувам кучетата. Не, излъгах се. Кралят на дорога. Няколко рога му отговориха. Изведнъж един кучкар засвири друг сигнал. Сигнала, сигнала, извика кралят. И той се хвърли в галоп. Последван от всички ловци, които се бяха присъединили към него. Кучкарят не се бе излъгал. Колкото повече се приближаваше кралят, толкова по-ясно се чуваше лаят на хайката, съставена вече от повече от 60 кучета, защото последователно бяха пуснали всичките кучета по местата, откъдето беше минал глиганът. Глиганът префуча за втори път пред краля и възползвайки се от едно високо бранище, той се спусна в гората след него, като на дорога с всички сили. Принцовете го следваха известно време, но кралят имаше толкова силен кон и минаваше през такива стръмни пътеки и гъсти дървета, че първо дамите, после Енари и де Алансон и накрая херцог Дюгис и неговите придворни бяха принудени да го изоставят. Таван издържа още малко, но накрая и той се отказа. Всички, с изключение на Шарл и неколци на кучкари, които, оживени от обещаната награда, не искаха да се отделят от краля, се озоваха близо до кръстопътя.
Анри и херцог де Алансон яздеха един до друг по дълга пътека. На 100 крачки от тях си почиваха херцог Дюгис и придворните му. Дамите бяха вече на кръстопътя. Не ви ли се струва, каза херцог де Алансон на Анри, показвайки му с очи Дюгис, че този човек с неговата бронирана свита прилича на истински крал. А нас, горките принцове, той не ни удостоява дори с поглед. Защо да се отнася с нас по-добре, отколкото собствените ни роднини? Отговори Анри. Е, братко, не сме ли ние, вие и аз, пленници на френския двор, заложници на нашата партия? При тези думи херцог Франсуа потрепера и погледна Анри, сякаш за да предизвика по-обстойно обяснение. Но Анри беше казал повече, отколкото имаше навик, и сега замълча. Какво искате да кажете, Анри? Запита херцог Франсуа, видимо раздразнен, че зет му, недовършвайки мисълта си, го принуди сам да поиска обяснение. Казвам, братко, поде Анри, че тези така добре въоръжени хора, сякаш натоварени с задачата да не ни изпускат от поглед, имат вид на пазачи, които да попречат на двама души да избягат. Да избягат ли? Защо? Как? Запита де Алансон, като се преструваше прекрасно на изненадан и наивен. Вие имате чудесно конче, Франсуа, каза Анри, продължавайки мисълта си, макар привидно да промени разговора. Сигурен съм, че може да измине 7 левги на час. И 20 левги от сега до обед. Времето е хубаво, сякаш ще подканва да отпуснеш юздата. Вижте този хубав напречен път. Не ви ли изкушава, Франсуа? Аз просто горя от нетърпение да пришпоря. Франсуа не отговори. Той се изчерви, пребледня, после се заслуша като че ли в лова. Известието за Полша произвежда въздействието си, каза си Анри, и моят скъп Шурей си има план. На него му се иска да избягам, но аз няма да избягам сам. Едва бе довършил тази мисъл, когато, яздейки в галоп, отново се появиха няколко приели католицизма протестанти, пристигнали в двора преди 2 или 3 месеца. Те поздравиха двамата принцове с най-приветливи усмивки. Херцог де Алансон, предизвикан от откровеността на Анри, трябваше само да каже една дума, да направи един жест. Явно, 30-те или 40-те конници, събрани в този момент около тях, сякаш за да се противопоставят на групата на херцог Дюгис, щяха да улеснят бягството им. Но той извърна глава, поднесе рога до устата си и засвири сбор. Междувременно новодошлите, сякаш предполагайки, че колебанието на херцог де Алансон се дължи на съседството или присъствието на хората на херцог Дюгис, се вмъкнаха постепенно между тях и двамата принцове и се подредиха с гъвкава стратегична ловкост, която издаваше, че са свикнали с военни маневри. Действително, за да стигнат до херцог де Алансон и до наварския крал, хората на Дюгис трябваше да преминат през телата им, докато пред двамата принцове пътят беше съвсем свободен. Изведнъж между дърветата, на 10 крачки от наварския крал, се появи друг благородник, когато двамата принцове още не бяха видели. Анри се мъчеше да отгадне кой е, когато благородникът повдигна шапка и Анри позна виконт Дю Тюрен, един от предводителите на протестантската партия, за когото се мислеше, че е в Поато. Виконтът се осмели дори да направи знак, който означаваше ясно, идвате ли? Но Анри, след като погледна безстрастното лице и безизразния поглед на херцог де Алансон, завъртя 2-3 пъти глава, сякаш яката на плаща го стяга. Това беше отрицателен отговор. Виконтът разбра, пришпори коня си и изчезна в гъстелака. В същия миг чуха, че хайката се приближава, после в дъното на алеята, където се намираха, премина глиганът, последван почти веднага от кучетата, а след тях подобен на демоничен овец Шарл IX римско без шапка, надул рога, тръбейки до пръсване на дробовете. 3-4 кучкари го следваха. Таван беше изчезнал. Кралят. Извика херцог де Алансон и се спусна подир него. Анри, успокоен от близостта на своите добри приятели, им даде знак да не се отдалечават и се присъедини към дамите. Е, какво? Запита Маргьорит, като се приближи до него. Нищо, кралице, каза Анри, гоним глигана. Това ли е всичко? Да. Вятърът се обърна от вчера сутринта, но мисля, че го предсказах. Тези промени на вятъра са лоши за лова, нали, господарю? Запита Маргьорит. Да, каза Анри. Това разбърква понякога всички предварителни разпореждания и трябва да се прави нов план. В този момент отново се чу лаят на хайката, приближаваща се бързо, и някакъв неясен шум предупреди овците да внимават. Всеки вдигна глава и на остро ухо.
Почти в същия миг Лиганът се показа и вместо да се хвърли в гората, продължи да тича право към кръстопътя, където се намираха дамите и благородниците, които ги ухажваха, както и ловците, изостанали от лова. Зад него, дъхайки в четината му, тичаха най-силните 30-40 кучета, а зад тях, едва на 20 крачки, крал Шарл без шапка, без плащ, с разкъсани от тръните дрехи ръце и лице, облени в кръв. Само един-двама кучкари бяха останали с него. Кралят отпускаше рога само за да насъсква кучетата и преставаше да насъсква кучетата само за да надува рога. Целият свят бе изчезнал за него. Ако конят му паднеше, той щеше да извика като Ричард III Римско, давам короната си за един кон. Но конят изглеждаше също тъй разпален като господаря си. Краката му едва докосваха земята. Ноздрите му бълваха огън. Глиганът, кучетата и кралят преминаха като видения. Уху! Извика кралят и отново доближи рога до окървавените си устни. На няколко крачки зад него се появиха херцог де Алансон и двама кучкари. Конете на другите се бяха отказали или те се бяха загубили. Всички се спуснаха по следата на Глигана, който очевидно нямаше да издържи дълго. Всъщност, едва бяха минали 10 минути, Глиганът изостави пътеката, по която тичаше, и се хвърли в гората, но стигнал до една полянка, той се опря на една скала и се обърна предизвикателно към кучетата. При виковете на последвалия го Шарл всички притичаха. Настъпил бе най-интересният момент на лова. Животното, изглежда, бе се решило на отчаяна съпротива. Кучетата, възбудени от 3-часов бяг, се хвърлиха върху него с ярост, удвоена от виковете и проклятията на краля. Всички ловци се наредиха в кръг. Кралят малко напред, а зад него херцог де Алансон, въоръжен с аркебуза, и Енри, само с ловджийския си нож. Херцог де Алансон свали аркебузата и запали фитила. Енри провери лесно ли се измъква ножът от ножницата. Само херцог Дюгис, който се отнасяше презрително към всичките тези ловни подвизи, стоеше малко настрана с свитата си. Дамите бяха застанали срещу групата на херцог Дюгис. Всички ловци бяха вперили очи в животното с тревожно очакване. Встрани стоеше един кучкар, който едва удържаше двете големи кучета на краля, а те, покрити с ризниците си, чакаха, ръмжейки и дърпайки се така, сякаш всеки момент можеха да скъсат синджирите и да се хвърлят върху Глигана. Животното представляваше дивна гледка. Нападнато едновременно от 40 кучета, които го ограждаха от всички страни като ревящ прилив и го покриваха като пъстър губер, мъчейки се да докопат твърдата му кожа с настръхнала четина, при всеки удар с зурлата си то отмяташе на 10 крачки височина някое куче, което падаше изкормено и влачейки червата си, се хвърляше отново в общата борба, докато Шарл, с разбъркани коси, пламнали очи, разтворени ноздри, залегнал над разпенения си кон, тръбеше яростно. Само за 10 минути 20 кучета бяха извадени от строя. Булдозите! Извика Шарл. Булдозите! При този вик кучкарят откопча на шийниците на двете огромни кучета и те се хвърлиха в кървавата схватка, като разблъскваха, разбутваха, проправяха си път чак до животното и всяко едно от тях впи зъби в ушите му. Глиганът, чувствувайки се заклещен, затрака с зъби от ярост и болка. Браво, Дюрдан! Браво, Риското! Извика Шарл. Смелост, кучета! Копие! Копие! Не искате ли моята аркебуза? Запита херцог де Алансон. Не, извика кралят. Не, не чувствуваш как влиза куршумът. Що за удоволствие е това? Докато усещаш как влиза копието. Копие, копие. Дадоха на краля ловно копие, закалено на огън, с остър железен връх. Братко, пазете се! Извика Маргьорит. Напред, напред! Извика херцогиня Дюневер. Не го изпускайте, ваше величество! Ударете хубаво този еретик! Бъдете спокойна, херцогиньо, каза Шарл. И насочвайки копието си, той се спусна върху Глигана, който, задържан от двете кучета, не можа да избегне удара. При вида на блестящото копие обаче животното се дръпна в страни и вместо да се забие в гърдите му, оръжието се плъзна по рамото му и се притъпи в скалата, до която се беше облегнало. Хиляди дяволи! Извика кралят. Не го улучих. Копие, копие! И отдръпвайки се като рицарите в турнирите, той хвърли на 10 крачки от себе си негодното копие. Един кучкар се приближи и му подаде друго. Но в същия миг, сякаш усетил съдбата,
която го очакваше и която искаше да избегне, Глиганът с голяма усилие изтръгна от зъбите на кучетата разкъсаните си уши и скръвясали очи, настръхнал, страшен, лъхтейки тежко като железарски мях и тракайки с зъби, се хвърли, навел глава, към коня на краля. Шарл беше изключително добър овец и естествено предвиди това нападение. Той дръпна коня си, който се вдигна на задните си крака, но понеже кралят зле премери движението си, конят, дръпнат от юздата или може би оплашен, се строполи. Всички нададоха ужасен вик, конят бе паднал и беше притиснал крака на краля. «Юздата, ваше величество, пуснете юздата!» извика Анри. Кралят пусна юздата, сграбчи седлото с лявата си ръка, като се опита с дясната да измъкне ловджийския си нож, но ножът, притиснат от тежестта на тялото, се заклещи в ножницата. «Глиганът, Глиганът!» извика Шарл. «Помощ, да Алансон, помощ!» Междувременно конят, пуснат на свобода, сякаш разбрал опасността, която застрашаваше господаря му, напрегна мускули и се вдигна на три крака, когато Анри видя как херцог Франсуа страшно пребледня при вика на брат си и доближи аркебузата до рамото си. Но куршумът, вместо да удари Глигана, който беше само на две крачки от краля, улучи коляното на коня и той падна, забивайки му цуна в земята. В същия миг Глиганът разкъса ботуша на Шарл. «О, прошепна да Алансон с бледите си устни, струва ми се, че херцог да Анжо става крал на Франция, а пък аз крал на Полша». Глиганът вече протегна зурла към бедрото на Шарл, когато той почувствува как някой го повдигна под мишница. После блесна остра кама и се заби до дръжката в гърдите на животното, а една ръка в желязна ръкавица отстрани от него зурлата на животното, от която бликаше вече кръв. Шарл, който беше успял да освободи крака си при ставането на коня, се изправи тежко и виждайки се цял в кръв, пребледня като мъртвец. «Господарю», каза Анри, все още коленичил, като придържаше пронизание в сърцето Глиган, «господарю, няма нищо, аз го отстраних на време и ваше величество не е ранен». После той се изправи, остави ножа си, а Глиганът падна, от зурлата му бликаше повече кръв, отколкото от самата рана. Шарл, заобиколен от задъханите зрители, оглушен от ужасените викове, които биха стреснали и най-хладнокръвния, едва не падна до агонизиращото животно, но той се съвзе и обръщайки се към наварския крал, стисна ръката му и го погледна с очи, в които блестеше първото истинско чувство, развълнувало сърцето му от 24 години. «Благодаря, Анрио», каза той. «Бедни братко», възкликна да Алансон, като се приближи до Шарл. «Ах, ето те и тебе, да Алансон», каза кралят. «Я ми кажи, славни стрелецо, какво стана с куршума ти?» «Трябва да се е забил в Глигана», каза херцогът. «Боже мой», извика Анри, преструвайки се на изненаден, «вижте, Франсуа, вашият куршум счупи крака на коня на негово величество. Странно». «Ах», каза кралят, «вярно ли?» «Възможно е», каза херцогът смутен, «ръката ми толкова силно трепереше». «Истината е, че за изкусен стрелец като вас подобна грешка е странна, Франсуа», каза Шарл, смръщил вежди. «Още веднъж благодаря, Анрио. Господа, продължи кралят, да се връщаме в Париж. Стига ми толкова». Маргьорит се приближи, за да поздрави Анри. «Да, Марго», каза Шарл, «поздрави го, и то искрено». Защото без него френският крал щеше да се нарича Анри Трето Римско. «Уви, ваше величество», каза Беарнецът, «херцог да Анжо и без това е мой неприятел, а сега ще ме намрази още повече. Но какво да се прави, човек прави каквото може. Питайте херцог да Алансон». Той се наведе, измъкна от тялото на Глигана ловджийския си нож и го заби 2-3 пъти в пръста, за да изтрие кръвта. Глава 32. Братство. Спасявайки живота на Шарл, Анри бе спасил не просто живота на един човек, а бе възприял възможността три кралства да сменят своите владетели. И действително, ако Шарл IX Римско бе убит, херцог да Анжо щеше да стане крал на Франция, а херцог да Алансон по всяка вероятност – крал на Полша. Колкото до Навара, понеже херцог да Анжо беше любовник на принцеса Дюконде, то наварската корона сигурно щеше да възнагради съпруга за любезността на съпругата. От всичките тези промени нищо хубаво не проистичаше за Анри. Той само щеше да смени господаря си. И вместо Шарл IX Римско, който го търпеше, на престола на Франция щеше да се качи херцог да Анжо, който имаше еднакви мисли и чувства с Катерина, беше се заклел в смъртта му и сигурно щеше да сдържи клетвата си.
Всички тези съображения възникнаха изведнъж в главата му, когато Глиганът се хвърли върху Шаро Девето Римско, и ние видяхме резултата от бързия като светкавица извод, че животът на Шаро Девето Римско е свързан с неговия. Шаро Девето Римско беше спасен от един акт на преданост, чието мотиви му бе невъзможно да отгадне. Но Маргьорит беше разбрала всичко и тя се възхити на неочакваната смелост, която подобно на мълния проблясваше само по време на буря. За нещастие не бе достатъчно да избегне възцаряването на херцог д'Анжу, той трябваше сам да стане крал. Трябваше да оспори навара на херцог д'Алансон и на принц Дюконде. И най-важното трябваше да напусне този двор, в който вървеше между две пропасти, и то да го напусне покровителствен от френски принц. Връщайки се от Бонди, Анри обмисляше сериозно положението. Когато стигна до Лувъра, планът му беше вече готов. Без да сваля ботушите си, както беше още прашен и окървавен, той отиде при херцог д'Алансон. Завари го да се разхожда развълнувано из стаята. Като го видя, д'Алансон трепна. Да, каза Анри, като улови двете му ръце. Разбирам ви много добре, братко. Вие сигурно ми се сърдите, задето пръв обърнах внимание на краля, че вашият куршум е засегнал крака на коня му, а не Глигана, каквото беше вашето намерение. Но какво да се прави? Не можах да сдържа изненадата си. Впрочем кралят сам щеше да забележи това рано или късно. Разбира се, разбира се, измърмори д'Алансон. Но все пак аз не мога да не отдам на злонамереност това издайничество от ваша страна и резултатът, както виждате, е, че Шарл се усъмни в моите добри намерения и това хвърли сянка между нас. Ще стигнем и до там. А колкото се отнася до моята злонамереност по отношение на вас, дошъл съм нарочно, за да прецените сам. Добре, каза д'Алансон с обичайната си сдържаност. Говорете, Анри, аз ви слушам. След нашия разговор, Франсуа, вие ще видите какви са моите намерения, защото тайната, която ще ви поверя, изключва всяка въздържаност и предпазливост. И след като ви я поверя, вие ще можете да ме погубите само с една дума. За какво говорите? Запита Франсуа, който започваше да се смущава. Между другото, продължи Анри, аз дълго се колебах дали да ви се доверя, особено след начина, по който се направихте, че нищо не разбирате днес. Наистина, каза Франсуа пребледнял, не разбирам какво искате да кажете, Анри. Братко, вашите интереси са ми твърде скъпи, затова не мога да не ви предупредя, че хугенотите ми направиха някои предложения. Предложения ли? Какви предложения? Един от тях, господин Дюмуи Дюсенфал, син на храбрия Дюмуи, убит от Морвел, нали го знаете? Да. Той ме намери с риск на живота си, за да ме увери, че съм пленник. Така ли? И какво му отговорихте вие? Братко, вие знаете, че аз обичам нежно Шарл, който спаси живота ми, и че кралицата майка ми замени моята майка. Затова отказах да приема предложението му. И какво ви предложи той? Хугенотите искат да възстановят наварския престол и понеже в действителност той ми принадлежи по наследство, предложиха ми го. Да, и господин Дюмуи вместо съгласието, което е искал да получи от вас, е получил отказ. Изричен. И дори писмен. Но след това. Продължи Анри. Вие сте съжалили, братко, прекъсна го д'Алансон. Не, но ако не се лъжа, струва ми се, че господин Дюмуи, недоволен от мен, се насочи другаде. Къде? Запита бързо Франсуа. Не знам. Може би към принц Дюконде. Да, възможно е, каза херцогът. Впрочем, поде Анри, аз мога да узная без никакво съмнение кого е избрал за водач. Франсуа пребледня като смъртник. Но, продължи Анри, хугенотите са разединени помежду си и Дюмуи, колкото и храбър и честен да е представител само на половината партия. Другата половина, а тя не е за пренебрегване, не е загубила надеждата да възкачи на престола Анри Дюнавар, който след първите колебания може би е размислил. Така ли смятате? О, всеки ден получавам доказателства за това. Забелязахте ли от какви хора се състоеше групата, която ни настигна по време на лова? Да, от отрекли се протестанти. Познахте ли човека, който ми направи знак? Да, той беше виконт Дютюрен. Разбрахте ли какво ми предложиха? Да, предложиха ви да избягате. Значи, каза Анри на обезпокоение Франсуа, явно е, че има втора партия, която иска друго нещо, а не това, което желае господин Дюмуи. Втора партия ли?
Да, и при това доста могъща. Така че, за да се успее, трябва да се обединят двете крила, Тюрен и Дюмуй. Заговорът е в ход. Войските са готови. Всички чакат само сигнал. В този върховен момент, който изисква от мен бързо решение, аз се колебая между две възможности и дойдох да ги споделя с вас като с приятел. Кажете по-добре, като с брат. Да, като с брат. Говорете, аз ви слушам. Първо, трябва да ви опиша моето душевно състояние, скъпи Франсуа. Никакви желания, никаква амбиция, никаква способност. Аз съм просто добър селски благородник, беден, обичащ насладите, стеснителен. Заговорничеството е свързано в моите очи с неудобства, които дори перспективата за една корона не може да изкупи. Ах, братко, каза Франсуа, вие се подценявате. Тъжна е участта на принц, чието преуспяване е ограничено от синор в родната нива и от някоя личност по пътя на почестите. Не ви вярвам в това, което ми казвате. Това, което ви казвам обаче, е толкова вярно, братко, че ако имах истински приятел, щях да се отрека в негова полза от властта, която ми предлага моята партия, но за съжаление аз нямам такъв приятел. А може би имате. Сигурно се лъжете. Не, 300 дяволи, каза Анри. С изключение на вас, братко, не виждам никой друг, който да е привързан към мен. Затова, вместо да позволя да пропадне с страшни гърчове подобен почин, който би издигнал някой недостоен човек. Действително предпочитам да предупредя моя брат краля. Няма да назова никого. Няма да спомена нито страна, нито дата, но ще предотвратя катастрофата. Велики Боже! Извика де Алансон, без да може повече да скрива ужаса си. Как? Вие? Вие, единствената надежда на партията след смъртта на адмирала? Вие, един покръстен хугенот, привидно покръстен или поне така предполагат всички, вие ще вдигнете нож срещу своите братя? Анри, Анри, извършвайки това, знаете ли, че ще подхвърлите на втора Вартоломеева нощ всички калвинисти в кралството? Знаете ли, че Катерина чака само удобен случай, за да изтреби всичко, което е оцеляло? И херцогът, треперещ, с лице на червени и синкави петна, стискаше ръката на Анри, молеше го да се откаже от това решение, което щеше да го погуби. Как? Заговори Анри със съвършено простодушие. Нима вие, Франсуа, мислите, че ще се случат толкова нещастия? Като имам думата на краля, струва ми се, че ще мога да запазя живота на безразсъдните. Думата на крал Шарл IX Римско, Анри? Нима той не бе дал дума на адмирала? Нима не бе дал дума на Телини? Нима не бе дал дума и на вас? О, Анри, казвам ви, ако вие направите това, ще погубите всички. И не само тях, но и всички, които са имали преки и непреки връзки с тях. Анри сякаш се замисли за миг. Ако бях влиятелен принц в двора, бих действал по друг начин. На ваше място, например, на ваше място, Франсуа, френски принц, вероятен наследник на короната. Франсуа иронично поклати глава. Какво щяхте да направите на мое място? На ваше място, братко, отговори Анри, щях да застана начело на заговора, за да го ръководя. Моето име, моите възможности щяха да гарантират пред съвестта ми живота на бунтовниците и бих извлякал полза първо за себе си, а после и за краля може би, от едно начинание, което иначе би могло да причини най-големите злини на Франция. Де Алансон изслуша тези думи с радост, от която цялото му лице просветна. Мислите ли, запита той, че моето участие би могло да отстрани всички злини, които предвиждате? Убеден съм, отговори Анри. Хугенотите ви обичат. Вашата скромна външност, вашето високо и същевременно изгодно положение, благосклонността най-сетне, която винаги сте засвидетелствали на протестантите, всичко би ги подтикнало да ви служат. Но, каза де Алансон, нали има разкол в партията? Тези, които са за вас, ще ме подкрепят ли? Наемам се да ги примиря, като им изтъкна две неща. Кои? Доверието на водачите в мен и страхът, че ваша светлост знае имената им. Но кой ще ми разкрие имената им? Аз, 300 дяволи? Нима ще направите това? Слушайте, Франсуа, вече ви казах, че обичам само вас в двора. Това без съмнение произлиза от факта, че и вие сте преследван като мене. Освен това жена ми ви обича с любов, която няма равна на себе си. Франсуа поруменя от удоволствие. Послушайте ме, братко, займете се с тази работа. Царувайте в Навара.
И ако вие ми запазите място на вашата трапеза и хубава гора, за да ходя на лов, аз ще бъда истински щастлив. Да царувам в Навара, каза херцогът. Но ако херцог да Анжу стане крал на Полша, нали, довършвам вашата мисъл. Франсуа изгледа Анри ужасено. Слушайте, Франсуа, продължи Анри, понеже нищо не може да ви убегне, аз разсъждавам именно ръководен от тази хипотеза. Ако херцог да Анжу стане крал на Полша, а нашият брат Шарл, Господ да го опази, умре, то от подо Париж няма повече от 200 левги. Докато от Париж до Краков има 400. Така че вие ще бъдете тук, за да получите наследството точно в момента, когато полският крал ще научи, че той е свободно. Тогава, ако сте доволен от мен, Франсуа, вие ще ми дадете Наварското кралство, което ще бъде само едно цветче от вашата корона. Така съм съгласен. Най-лошото, което би могло да ви се случи, е да си останете крал там и да създадете нова кралска династия, живеейки с мен и моето семейство, докато какво сте тук. Жалък, преследван принц, жалък трети кралски син, роб на двама по-големи братя, когато една прищявка може да изпрати в Бастилията. Да, да, каза Франсуа, съзнавам това. И то толкова добре, че не разбирам защо се отказвате от вашия план и ми го предлагате. Нима нищо не бие тук. И херцог де Алансон постави ръка върху сърцето на Анри. Някои товари, усмихна се Анри, са много тежки за нечи ръце. Аз не се наемам да нося това бреме. Страхът от умората убива желанието за притежание. Значи, Анри, вие наистина се отказвате? Казах го на Дюмуи, повтарям го и на вас. При подобни обстоятелства, скъпи братко, не е достатъчно само да кажеш нещо, а да го докажеш. Анри въздъхна като борец, който чувствува, че противникът му се огъва. Ще го докажа, каза той, тази вечер. В 9 часа списъкът на водачите и планът на заговора ще бъдат у вас. Аз връчих вече на Дюмо и моя писмен отказ. Франсуа лови ръката на Анри и я стисна сърдечно. В същия миг Катерина влезе у херцог де Алансон както обикновено, без да съобщи. Заедно. Усмихна се тя. Двама добри братя. Не е ли тъй? Надявам се поне, че е така, ваше величество, каза Анри хладнокръвно, докато херцог де Алансон побледня от страх. И той отстъпи назад, за да даде възможност на Катерина да поговори свободно с сина си. Кралицата майка извади от чантичката си прекрасно украшение. Тази аграфа е от Флоренция, каза тя, давам ви я, за да я поставите на колана на шпагата си. После добави тихо, ако чуете тази вечер шум вашия добър брат Анри, не мърдайте. Франсуа стисна ръка на майка си и каза, ще ми позволите ли да му покажа хубавия ви подарък? Нещо повече, дайте му го от ваше и от мое име, тъй като и без това бях поръчала и за него същата аграфа. Чувате ли, Анри, каза Франсуа, моята добра майка ми подари тази скъпоценност, която ми става двойно по-скъпа, защото тя ми позволява да ви я дам. Анри се прехласна от красивата аграфа и се разля в благодарности. След всички тези излияния Катерина каза. Сине мой, чувствувам се малко неразположена и ще си легна. Брат ви Шарл е уморен от падането и също ще си легне. Така че няма да вечеряме заедно тази вечер. Всеки ще се храни в покоите си. А, Анри, забравих да ви поздравя за вашата смелост и ловкост. Вие сте спасили вашия крал и брат и ще бъдете възнаграден за това. Аз вече съм възнаграден, ваше величество, отговори Анри с поклон. От чувството за изпълнен дълг, нали? Каза Катерина. Това не е достатъчно и повярвайте ми, ние мислим по този въпрос, Шарл и аз, и ще се постараем да не ви останем задължени. Всичко, което идва от вас и от моя скъп брат, ще бъде добре дошло, ваше величество. После Анри се поклони и излезе. А, мой мили брат Ко Франсуа, каза си той, излизайки, сигурен съм сега, че няма да замина сам. И заговорът, който имаше тяло, сега си намери глава и сърце. Само че трябва да внимаваме. Катерина ми прави подарък. Катерина ми обещава награда, значи, ми крои нещо. Трябва да се посъветвам до вечера, Маргьорит. Глава 33. Признателността на Шарл IX Римско. Морвел прекара част от деня в оръжейната на краля. Когато Катерина забеляза, че наближава да се върнат от лова, тя го заведе в молитвената заедно с помощниците му. Шарл IX Римско, предупреден от дойката си, че някакъв човек е прекарал част от деня в неговата оръжейна, отначало страшно се ядоса, че са си позволили да въведат непознато него.
но след като дойката му го описа и му каза, че е същият, когато той е бил натоварил да въведе една вечер при него, кралят се досети, че е Морвел и спомняйки си каква заповед му изтръгна сутринта майка му, разбра всичко. О, прошепна Шарл, в същия ден, в който той ми спаси живота, моментът е твърде зле избран. И той понече да слезе при майка си, но една мисъл го възпря. Дявол да го вземе, ако отида да й говоря за това, ще започнем безконечен спор. По-добре всеки да действа самостоятелно. Дойке, каза той, затвори добре всички врати и предупреди кралица Елизабет, че не ми е добре от падането, затова ще спя сам тази нощ. Дойката се подчини и тъй като часът да изпълни замисъла си не беше още дошъл, Шарл седна да пише стихове. Това беше занимание, с което времето минаваше най-бързо за краля. Когато удари 9 часът, на него му се стори, че е едва 7. Той преброи ударите и стана при последния. Дявол да го вземе, каза той. Време е вече. И като взе плаща и шапката си, излезе през една тайна врата в дървената ламперия, за която дори Катерина не знаеше. Шарл отиде право при Енари. След като се раздели с херцог де Алансон, Енари се бе прибрал само за да се преоблече и веднага бе излязъл отново. Сигурно е отишъл да вечеря при Марго, каза си кралят, днес те бяха в много добри отношения или поне на мен така ми се стори. И той се отправи към покоите на Маргьорит. Маргьорит беше завела у дома си херцогиня Дюневер, кокона си Ламол и ги угощаваше с кораби и сладка. Шарл почука на вратата, Жион му отвори. Но като видя краля, толкова се изплаши, че едва има сили да се поклони и вместо да изтича да предупреди господарката си за височайшето посещение, пусна Шарл, без да даде друг знак, освен едно изплашено възклицание. Кралят прекоси пред дверието и воден от веселите смехове, се отправи към трапезарията. Горкият Анарио, каза си той, весели се и на ум не му минава нищо лошо. Аз съм, каза той засмяно, вдигайки завесата. Маргьорит нададе страшен вик, защото колкото и да беше засмяно това лице, на нея й оказа въздействие като главата на медуза. Застанала срещу завесата, тя веднага позна Шарл. Двамата мъже седяха с гръб към краля. Ваше Величество! Възкликна тя ужасена. Докато другите трима сътрапезници загубиха ума и дума, единствен коконас запази присъствие на духа и изправяйки се умишлено несръчно, обърна масата с всичките кристали, чинии и свещи. За миг настъпи пълна тъмнина и се възцари дълбоко мълчание. Бягай, каза коконас на Ламол, смело, смело. Ламол не чака да му го повторят. Той се спусна към стената, ориентира се пипнешком, като търсеше спалнята, за да се скрие в будуара, който му беше добре познат, но в спалнята се сблъска с един човек, който влизаше през тайния вход. Какво означава това? Каза нетърпеливо Шарл в тъмнината. Толкова ли съм неприятен, че прекъснахте веселбата заради мен? Анарио, Анарио, къде си, отговори ми. Спасени сме, прошепна Маргьорит, стискайки нечия ръка, която взе за ръката на Ламол. Кралят мисли, че мъжът ми е един от сътрапезниците. И аз няма да го разубеждавам в това, кралице, бъдете спокойна, отговори със същия тон Анари. Велики Боже! Възкликна Маргьорит и пусна ръката, която бе уловила, ръката на наварския крал. Тихо! Каза Анари. Хиляди дяволи, какво си шушукате там? Извика Шарл. Анари, отговорете ми, къде сте? Ето ме, ваше величество! Отговори гласът на наварския крал. Дявол! Възкликна Коконас, който притискаше херцогиня Дюневер в един ъгъл. Ето че работата се заплете. Ние сме загубени, каза Анарият. Коконас, храбър до безразсъдност, размисли, че в края на краищата все ще трябва да запалят свещите и колкото по-рано, толкова по-добре, затова пусна херцогиня Дюневер, измъкна от бъркотията един свещник, приближи се до мангала, духна върху един въглен и запали фитила на свещта. Стаята се освети. Шарл Девето Римско я огледа изпитателно. Анари седеше до жена си, херцогиня Дюневер сама в един ъгъл, а Коконас, прав сред стаята с свещник в ръка, осветяваше цялата сцена. Моля да ме извините, братко, каза Маргьорит, не ви очаквахме. Затова ваше величество страшно ни оплаши, каза Анарият. Аз, каза Анари, който отгадна всичко, толкова се стреснах, че обърнах масата. Коконас хвърли към наварския крал поглед, означаващ, и тази си я бива. Ето един мъж, който разбира всичко от половин дума. Каква суматоха,
каза Шаро Девето Римско, ето че от вечерята ти не остана нищо, а Нарио. Ела с мен, ще я довършиш другаде. Тази вечер ще те развръщавам. Как, ваше величество, каза Анари, нима ще ми направите честа. Да, мое величество ти прави честа да те изведе вън от Лувъра. Отстъпи ми го, Марго, ще ти го доведа утре сутрин. Ах, братко, каза Маргьорит, вие нямате нужда от моето разрешение, нали вие сте господарят? Ваше величество, каза Анари, ще отскоча до стаята си, за да си взема друг плащ, и ще се върна веднага. Няма нужда, Анарио, и този не е лош. Но, ваше величество, опита се да възрази беарнецът. Казвам ти да не ходиш в стаята си, хиляди дяволи, нима не чуваш какво ти говоря. Хайде, тръгвай. Да, да, вървете, каза изведнъж Маргьорит и стисна лакътя на мъжа си, защото един особен поглед на Шаро и разкри, че става нещо странно. Ето ме, ваше величество, каза Анари. Но Шаро спря погледа си на Коконас, който продължаваше да играе ролята на осветител, палейки останалите свещи. Кой е този благородник? Запита Шаро Анари и измери с поглед пиемонтеца. Да не би случайно да е Гравдио Ламол. Кой ли му е говорил за Ламол? Запита се Маргьорит. Не, ваше величество, отговори Анари, Гравдио Ламол не е тук и аз съжалявам, защото щях да представя на ваше величество едновременно него и приятеля му Коконас. Те двамата са неразделни и са от свитата на херцог де Алансон. Аха, знаменития стрелец, каза Шаро, добре. После смръщи вежди, този Гравдио Ламол не е ли хугенот? Вече е католик, господарю, каза Анари. И аз отговарям за него както за себе си. Когато вие отговаряте за някого, Анарио, след това, което направихте за мен днес, аз нямам право да се съмнявам в него. Но все едно. Бих искал да видя този Ламол, обаче ще остане за друг път. И оглеждайки с големите си очи за последен път стаята, Шаро целуна Маргьорит и отведе наварския крал, като го лови под ръка. На вратата на Лувъра Анари пожела да се спре, за да каже няколко думи на някого. Хайде, хайде, излизай бързо, Анарио. Каза му Шаро. Като ти казвам, че тази вечер въздухът на Лувъра е вреден за теб, повярвай ми най-сетне, дявол да го вземе. 300 дяволи? Прошепна на себе си Анари. Ами какво ще стане с Дюмой, съвсем сам в моята стая? Дано въздухът, който е вреден за мен, не се окаже още повреден за него. Кажи ми, запита кралят, когато Анари и той преминаха подвижния мост, не се ли ядосваш, Анарио, че придворните на де Алансон ухажват женати? Какво искате да кажете, ваше величество? Този господин Дю Коконас не прави ли мили очи на Марго? Кой ви каза? Боже, поде кралят, намериха се хора. Чиста шега, ваше величество. Господин Дю Коконас действително прави мили очи, но на херцогиня Дю Невер. Какво говориш? Уверявам ваше величество, че отговарям за думите си. Шаро избухна в смях. Ако херцог Дюгиз дойде още веднъж да ми разправя неврели некипели, и аз ще му поразкажа нещичко за подвизите на неговата снаха. Всъщност, право да си кажа, аз не си спомням за кого точно ми говори той, за господин Дю Коконас или за господин Дю Ламол. И в единия, и в другия случай няма нищо, ваше величество. Аз отговарям за чувствата на жена си. Добре, Анарио, добре, каза кралят. Предпочитам да те виждам такъв, а не друг. Кълна се в честта си, ти си храбър момък и, струва ми се, няма да мога да мина вече без теб. Казвайки това, кралят започна да си подсвирква по особен начин. Четирима благородници, които чакаха в началото на улица Бове, се присъединиха към тях и всички заедно потънаха в града. Удари 10 часът. Е, каза Маргьорит, когато кралят и Анари излязоха. Ще седнем ли пак на масата? Бога ми, не, каза херцогинята. Здравата се изплаших. Да живее къщичката на улица Клош-Персе. В нея не може да се влезе безпрепятствено, а нашите храбреци имат там право да развъртят шпагите си. Но какво търсите под канапетата и в шкафовете, господин Коконас? Търся приятеля си Ламол, отговори пиемонтецът. Потърсете го в моята стая, каза Маргьорит, до нея има един будуар. Добре, каза Коконас, отивам. И той влезе в стаята. А, обади се глас от тъмнината, докъде стигнахме? Дявол да го вземе, до десерта. А наварският крал? Той нищо не видя. Наистина съвършен мъж. Пожелавам такъв и на моята жена. Само се страхувам,
че тя би си взела такъв мъж едва при втори брак. А крал Шарл? Ах, кралят е друго. Той отведе съпруга. Наистина ли? Точно както ти казвам. И нещо повече дори. Той ми направи честта да ме погледне косо, когато разбра, че съм на служба при херцог де Алансон, и накриво, като узна, че съм твой приятел. Смяташ, че са му говорили за мен? Напротив, страхувам се, че са му казали много хубави работи. Но не за това става дума. Мисля, че дамите искат да отидат на поклонение до улица Радио Сесил и ние трябва да придружим поклонничките. Невъзможно. Знаеш много добре. Как така невъзможно? Нали сме дежурни при негова светлост? Дявол да го вземе, наистина. Вечно забравям, че ни повишиха и от обикновени благородници, каквито бяхме, имаме честта да бъдем произведени в лакей. И двамата приятели отидоха да обяснят на кралицата и на херцогинята необходимостта да присъстват поне при лягането на херцога. Добре, каза херцогиня Дюневер, ние пък ще излезем. А можем ли да знаем къде ще отидете? Запита Коконас. О, много сте любопитен, каза херцогинята. Куэре ет ин веньес? Звезда, звезда търси и ще отгаднеш лад. Б. Пехре. Двамата млади мъже се поклониха и се изкачиха бързо при херцог де Алансон. Херцогът като че ли ги очакваше. А, каза той, закъсняхте, господа. Едва 10 часа те, ваша светлост, каза Коконас. Херцогът извади часовника си. Вярно, в Лувъра обаче всичко живо спи. Да, ваша светлост, но ние сме тук и очакваме вашите заповеди. Да въведем ли в стаята на ваша светлост благородниците? Напротив, идете в малкия салон и освободете всички. Двамата приятели изпълниха заповедта му, която не очуди никого, понеже добре познаваха особения характер на херцога и се върнаха при него. Ваша светлост, каза Коконас, ще си легнете ли или още имате нужда от нас? Не, господа. Свободни сте до утре. Хайде, хайде, каза тихо Коконас на ухото на Ламол. Изглежда, че целият двор няма да спи тук тази нощ. Нощта ще бъде дяволски приятна. Да вземем и ние нашия дял. И двамата младежи изкачиха през две стъпалата, грабнаха плащовете и шпагите си и изхвръкнаха от Лувъра след двете дами, които настигнаха на ъгъла на улица Коксентоноре. През това време херцог де Алансон, на остри уши, отворил очи, чакаше в стаята си непредвидените събития, които му бяха обещали.